Глава 23. Хедър търсеше нещо, заради което да намрази Жан-Люк. Статуквото му на вампир вече не представляваше достатъчно добра причина да го отблъсква. Всички вампири в къщата пиеха храната си от бутилки. Всички мъже вампири бяха внимателни и с добри маниери. Симон и Инга изглеждаха суетни и егоистични, но Хедър подозираше, че са били такива и преди да се здобият с зъбите си. Фиделия потвърди теорията, че смъртта не променя характера на човека. Беше виждала доказателство за това, докато бе помагала на изгубени души. Така че Хедър не можеше да пренебрегва повече истината. Жан-Люк беше точно толкова възхитителен, интелигентен и благороден, колкото е бил и като смъртен. Чувството му на дълг личеше и в начина, по който ръководеше бизнеса си. Нямаше нелегални цехове и малтретирани служители в името на печалбата. Фил изподели, че Жан-Люк бе поел грижата за семейството на Пиер. Той бе добър мъж и ако беше смъртен, Хедър знаеше, че не би се поколебала да започне връзка с него. Нямаше постоянно да отрича чувствата си към него. Следователно истинският въпрос беше дали може да го приеме и обича такъв, какъвто е. Четвъртък бе спокоен ден до вечерята, когато Иън преживя още една атака. Фиделия веднага изкара Бетани от кухнята, за да не стане малкото момиченце свидетел на страданията на вампира. Хедър мразеше да го гледа как се мъчи и го помоли да вземе някакви болкоуспокояващи, но той стоически отказа. След половин час гърчене и потене, най-накрая спокойно потъна в мъртвешкия си сън. Хедър завърши дългия шал към първата си рокля и започна да крои втория си модел. Докато времето се нижеше, осъзна, че очаква с нетърпение да види Жан-Люк. Той се появи около 8:30, красив както винаги. Тя затаидах още щом го видя. Знам, че ме обичаш. Господ да е на помощ, беше ли прав? Какво друго би обяснило факта, че я привлича, макар да знаеше истината за него? Жан-Люк разгледа работата и докато чакаха Иън да се събуди. Малко по-късно вампирът се свести и стана на крака, за да види колко е пораснал. Хедър подаде на Роби шивашкия метър. Поздравления, вече си висок над 1,80 м, съобщи Роби. И трябва да се обръснеш. Иън се ухили, потърквайки на болата по челюстта му брада. Трябва да пийнем криски и да го отпразнуваме, предложи Финиас. Шотландецът се засмя. Постоянно си търсиш повод да пиеш криски. Имам една бутилка в офиса на охраната, каза Роби. Хайде да вървим. Тримата мъже вампири излязоха, оставяйки Хедър и Жан-Люк сами. Какво е криски? Попита тя. Микс от синтетична кръв и шотландско уиски, обясни той. Роман направи храната ни доста по-интересна със своята вампирска фюжън кухня. Шегуваш ли се? Намръщи се Хедър. Не. Вече имаме шоко кръв, кръв с шоколад, която е любима напитка сред жените вампири и пенлива кръв за специални вампирски случаи. Хедър се засмя. И какви ще да са тези случаи? Преместване в нов, по-луксозен ковчег? Ъгълчето на устните му се изкриви в усмивка. Подиграваш ми се. Знаеш много добре къде спя и не е ковчег. Лицето й пламна при спомена за леглото му. Искаш ли да видиш върху какво работя? В офиса ми е. Тя се поколеба, не беше сигурна дали е готова да остане насаме с него зад затворени врати. Усмивката му избледня. Никога не бих те наранил, Шери. Готов съм на всичко, за да те защитя. Всичко, освен да я спре да не се влюби в него, а това можеше да й причини много болка в бъдеще. Тя въздъхна. Любовта никога не идваше с гаранционен срок. Винаги бе скок в неизвестното. Хедър просто не беше сигурна, че иска да направи този скок. Дали не позволяваше на страха да контролира живота й отново? Понякога предпазливостта бе по-мъдрият избор. От друга страна прекалената предпазливост можеше да бъде скучна. И тъжна. Ами ако прекараше остатъка от живота си в съжаление заради тази своя мъдрост? Хедър си пое дълбок дъх. Мога да намина за няколко минути. Добре. Жан-Люк се запъти бавно към вратата, очаквайки тя да го придружи. Не направи опит да я докосне и тя му бе благодарна за това. Изглежда разбираше, че е нужно време. Трябваха и отговори. Защо дойде в Тексас? Попита Хедър, докато вървяха по коридора. Налагаше се да изчезна. Пресата започна да се чуди защо не остарявам. Значи се укриваш. Той кимна. В следващите 25 години. След това мога да се върна Париж и да се представя за свой син.
Тя искаше да го попита дали някога е обмислил наистина да има син, но изгуби смелост. Ще останеш в Шницелбърг за известно време. Как би могла да се върне към нормалния си живот, като знае, че вампирът, който я обича, живее малко по-надолу по магистралата? Все още мога да посещавам и други места. Просто трябва да бъда внимателен. Не мога да си позволя да бъда забелязан от медиите. Как пътуваш, за Бога? Хедър замлъкна, докато влизаха в изложбената зала. Не, не ми казвай. Криеш се в ковчег в багажното отделение на някой Боинг 747. Той трепна. Това би било ужасно. Пътуването всъщност е много лесно за нас. Просто се телепортираме. Телепортирате. Никой не го прави, освен в научно-фантастичните филми. Вампирите се телепортират. Хедър хвърли поглед на изложбената зала, останала без думи. После се обърна отново към него, а той изчезна. Тя ахна. Жан-Люк. Да. Хедър подскочи и се завъртя. Беше зад нея. О, това е прекалено подло. Понякога е много полезно. Така охраната ми успя да донесе играчките на дъщеря ти тук. Можеш да се телепортираш в спалнята ми, когато пожелаеш, дори ако вратата е заключена. Да, но не забравяй, че аз съм почтен мъж. Тя потрепна, когато внезапна мисъл и мина през главата. Тогава Елуи може да се телепортира тук. Може да отиде право в спалнята ми. Хедър, прекъсна я той, докосвайки рамото й. В секундата, в която някой се телепортира в сградата, се задейства аларма. Снощи се активира, когато Симон се прибра. О, значи заради това нахлу в спалнята ми. Да. Жан-Люк наистина я пазеше. Оценявам колко много усилия полагате, за да ни защитавате. Той се усмихна. Когато всичко това свърши, мисля, че трябва да излезем на истинска среща. Имаш предвид вечеря и кино. Подигра му се тя. Не мисля да се предлагам като основно ястие. Жан-Люк се засмя. Не, но мога да те заведа на някое уединено място, далеч от хорските очи. Например, в замъка на Ангъс в Шотландия или вилата на Роман в Тоскана. Същински разбойник. Размахваше лакомство пред очите й, на което трудно можеше да устои. Винаги бе искала да пътува. Имам приятели вампири по целия свят и всеки би ни посрещнал радушно, продължи Жан-Люк. Просто трябва да се уверим, че никой няма да ме разпознае и че слънцето не е изгряло. Искаш да кажеш, че ще ме вземеш със себе си, когато се телепортираш? Да, всъщност е много просто. Тя изсумтя. Лесно ти е да го кажеш. Обясняваш ми как ще ме превърнеш в някакъв вид. Изпарения, а после ще се надяваме да се материализирам с главата в правилната посока. Напълно безопасно е. Не звучи така. Жан-Люк наклони глава настрани и се замисли. Ще ти покажа как работи сега, за да не се притесняваш после. Тя отстъпи назад. Нямам проблем е притеснението. Всъщност съм много веща в него. Просто ще отидем в офиса ми, посочи той към прозореца на втория етаж, който гледаше към изложбената зала. И така след време, когато те взема със себе си на по-дълго пътуване, няма да те е страх. Боже мой, той бе толкова съблазнителен. Може и да се съглася да излезем на среща в даден момент в бъдещето, но това не означава, че съм склонила за идеята ти да ме ухажваш. Добре, ще направим пробно кръгче. Той се приближи. Сърцето й подскочи. О, Боже, беше се съгласила да се телепортира. Жан-Люк нежно постави ръце на талията й. Трябва да направиш няколко неща, за да проработи. Какво например? Обви ръце около врата ми и се дръж здраво. Хедър бавно вдигна длани към шията му. А сега какво? Той я прегърна. Целуни ме. Това не го правеха в Стар Трек, присмя му се тя. Техен проблем. Какво ще стане, ако се телепортираш сам или с друг мъж? Жан-Люк трепна. Добре де, излъгах, призна я дари с унила усмивка, но не можеш да ме виниш, че опитах. Хедър го перна по рамото. Той се засмя. Но наистина трябва да се държиш здраво. Стаята започна да се върти и Хедър стисна здраво врата му, сякаш живота и зависеше от това. Довери ми се, прозвучаха в ухото и нежните му думи, секунда преди всичко да потъне в мрак. Усети чувство на безтегловност, а след това твърдия пот под краката си. Отвори очи. Намираше се в просторен офис. Това беше зловещо. Ще свикнеш.
Хедър отстъпи назад и той я пусна. Тя започна да се разхожда из офиса, забелязвайки двете кожени кресла, бюрото, компютъра и шкафовете. Спря пред работната маса, която бе покрита с красив плат в синьо-зелени краски. Купчина паунови пера я примамваше да ги докосне. Накрая погали нежните стъбла. Знаех си, че ще искаш да ги докоснеш, обади се тихо Жан-Люк зад нея. Харесваш текстурите. Кожата на Хедър настръхна. Откъде знаеш? Наблюдавах те, той се приближи до нея. Харесва ти мекотата на коприната върху кожата ти. Обичаш да усещаш плюш и кадифе под пръстите си. Жан-Люк вдигна едно пауново перо. Това ми напомня за теб. Съчетава всички различни нюанси на зеленото и тюркоазното, които мога да видя в очите ти. Променят се леко, когато се усмихваш или мръщиш. По време на оргазъм. Тя му хвърли раздразнен поглед. Твоите очи също се променят. Той се усмихна и подаде няколко скици. Какво мислиш? Хедър ги разгледа. Жан-Люк бе наистина талантлив. Успяваше да използва вековете натрупан моден опит и да създаде нещо едновременно класическо и ново. Красиви са. Както и източникът на вдъхновението ми. Той погали лицето и с перото и продължи надолу по врата й. Тя остави скиците и тръгна към прозореца. Погледна надолу към манекените, които блестяха в изкрящо бяло в тъмната изложбена зала. Имам нужда да разбера повече за теб. Какво искаш да знаеш? Хедър облегна чело върху студеното стъкло. Всичко. Ти знаеш всичко за мен. Той въздъхна. Няма много за разказване. Роден съм като беден слуга, син на Жан, който чистеше оборите. Не си спомням фамилното си име. Тя се обърна към него. Ами е Шарп. Здобих се с него, след като бях трансформиран. Някои вампири ме наричаха така на шега. Всяка жена, която ме срещнеше, след това носеше шал, за да прикрие белезите, обясни Жан-Люк и свира мене. Ешарп означава шал. Хедър трепна. Тъжна шега. По-голямата част от живота ми бе една тъжна шега. Борих се усилено, за да стигна до тук. Тя го разбираше. Вярно ли е онова, което каза миналата нощ, че майка ти е починала, когато си бил малък? Той седна на едно от креслата с навъсено изражение. И двамата ми родители починаха. Останах сирак, когато бях на 6 години. Баронът ми позволи да спя в конюшнята и да поема задълженията на баща си. Хедър изсумтя. Хеме, много мило от негова страна. Беше по-добре, отколкото да остана без дом. Тя приближи до него и спря до бюрото. Продължавай. Баронът беше опитен воин и няколко негови подопечни живееха в шатото с сина му. Тренираше ги, за да станат рицари. Аз се криех за дразни бурята и наблюдавах. След това се упражнявах вечер в конюшните с една тояга. Хедър кимна. Обзалагам се, че си бил добър. Синът на барона беше побойник и пребиваше другите момчета до кръв. Баща му не правеше нищо, защото се гордееше с него. Един ден, когато бяха на около 10 години, той повали едно от момчетата на земята и започна да го налага с сопа. Аз грабнах тоягата си и го блъснах. Тогава започнахме да се бием. Хедър трепна. Като учителка по история, тя разбираше колко сурови са последствията, ако някой селянин нападне господаря си. Слугите ми крещяха да спра и да бягам, продължи Жан-Люк. Другите момчета изтичаха да предупредят барона, а аз продължавах да се бия като луд. Всички години, прекарани в мизерия и недоволство, изригнаха в мощен гняв. Мога да си представя. Тя бе толкова ядосана на себе си за всичките години, през които се беше държала като изтривалка. Какво направи баронът? Нареди ни да спрем. Тогава разбрах какво съм сторил. Мислех, че ще умра, Жан-Люк разтри слепо очието си и се намръщи. Това беше първият път, в който се почувствах напълно безпомощен. Съдбата ми бе изцяло в ръцете на друг човек. Колко ужасно! Хедър се настани в стола до него. За всеобща изненада баронът се приближи до сина си и го зашлеви през лицето с опакото на ръката си, толкова силно, че момчето се строполи на земята с разцепена устна. Баронът заяви, че това му е наказанието, задето не е успял да убие един по-низше стоящ от него в двубой. След това каза, че мога да се сражавам, ако искам. Бях изумен, но ми се стори по-добра алтернатива, отколкото дари на конюшните през остатъка от живота си и за това се съгласих. Тренирал си с другите момчета? Да.
Следващите няколко години бяха трудни. Трябваше постоянно да съм на щрек, защото синът на барона непрестанно се опитваше да ме хване в капан и пребие до смърт. Ама че отрепка. Жан-Люк се усмихна. Да, такъв беше. Тогавашният крал Луи XII Римско се опитваше да превземе Италия и нареди на благородниците си да му изпратят най-добрите си рицари. Баронът беше свързан с могъщото семейство Дюгис, което искаше кралят да се провали. Затова му бе поръчено да изпрати най-некадърния си боец. Така бях ръкоположен на бързов рицар. Още една тъжна шега. Хедър трепна. Едва ли си бил най-некадърният? Нямах никакъв реален опит в битка или пък семейство. Затова бях заменим. Дадоха ми някакво подобие на кон и покъртително стари оръжия. Боже мой, изпратили са те на сигурна смърт. Именно. Спомням си как баронът се засмя и заяви, че решението му да ме тренира, си е заслужавало. Бях изпратен вместо сина му на война, която бе обречена на провал. Жан-Люк затвори очи за момент. В онзи ден се заклех, че никога повече няма да позволя да бъда отново безпомощен или нечия пионка. Хедър докосна ръката му. Толкова съжалявам. Той взе ръката и в своята. Първата ми битка бе през 1500 година. И оцелях. Бил си само на 15. Продължих да се справям добре. Бях забелязан и ми дадоха по-добър кон и оръжия. Не спрях да се издигам по ранг чак до 1513 година при битката на шпорите. Тогава умрях. Англичаните превзеха Франция при Уингейт и бойните ми другари избягаха насред сражението. Аз останах на мястото си и разсякох първия англичанин, който ме доближи. Глупава грешка, тъй като не след дълго бях обграден и намушкан множество пъти. След това ме оставиха да умра. Хедър потрепна и Жан-Люк затегна хватката си около ръката й. Онази нощ ме намери Роман. Не исках да умра. Разбира се. Бил си толкова млад. Да, но имаше и друго. Исках да бъда господар на собствената си съдба. Беше ми дошло до гуша да бъда безпомощен. Исках контрол, дори над смъртта. Хедър преглътна с усилие. Явно си го получил. Той се усмихна с ирония. Все още мога да умра. А ето я и последната нелепица в моя кратък живот на смъртен. На сутринта тялото ми бе изчезнало, така че битката на шпорите бе записана в историята като сражение без нито една пролята капка кръв. Аз бях единствената забравена жертва. Съжалявам. Жан-Люк стисна ръката й. Само неколцина знаят за миналото ми. Мразя дори да си спомням колко жалък съм бил. И аз се чувствах така, защото позволих на всички около мен да ме командват, но знаеш ли, въобще не сме жалки. Ние сме завоеватели. И двамата сме положили усилия да променим живота си към по-добро. Хедър трепна вътрешно. Току-що бе признала, че животът му като вампир е по-добър от този като смъртен. Няма да те лъжа, Шери. Светът на вампирите е също толкова насилствен, колкото и на смъртните. Бунтовниците набират армия и може да избухне нова война. Това ще е катастрофа за всички ни. Подобно сражение не би могло да остане незабелязано. Пресата ще му се нахвърли като топъл хляб. Тя си пое дълбоко дъх. Тайната ви ще бъде разкрита. Той кимна. Точно така. И тогава щяха да се появят хора, решени да заловят и убият всички вампири. Това ще е катастрофално, промълви тя, отдръпна ръката си и се облегна в стола. Светът на вампирите беше опасен. Как би могла да въвлече дъщеря си в него? Жан-Люк се изправи и пристъпи към прозореца, който гледаше към долния етаж. Трябва да те предупредя за благотворителното шоу след седмица. Мислех да го отменя, тъй като ще даде възможност на Луи да те нападне, но решихме да се състои. Хедър преглътна. Та, е, аз ще съм при мамката. Той се обърна с лице към нея. Няма да се отделя от теб цяла вечер. Ще бъдем старателно подготвени. Така е най-добре. Ще го примамим тук, където можем да контролираме ситуацията. А е по-добре да разрешим проблема през нощта, когато всички вампири са будни и способни да те защитят. Тя кимна бавно. Да, най-добре всичко да приключи. Не искаше да живее под заплахата на Луи по-дълго, отколкото е нужно. Но трябва да защитим дъщеря ми и Фиделия. Няма да ти позволя да ги изложиш на опасност. Съгласен съм, отвърна Жан-Люк и пристъпи към работната си маса. Сега знаеш от какво се страхувам най-много. Мразя да бъда безпомощен.
Като вампир, разполагам с изключителна сила, способности, бързина и редица други, но също така имам и една отвратителна слабост. През деня съм напълно безпомощен. Хедър се изправи на крака. Имаш охрана, която да те пази. Той поклати глава и повдигна парче зелена коприна. Не се притеснявам за собствената си безопасност. Всяка сутрин по изгрев слънце, когато се унасям в мъртвешкия си сън, ме обхваща ужасяващият страх, че нещо ще ти се случи, докато аз лежа там безпомощен и не мога да ти помогна. Той смачка плата в юмрука си. Не мога да го понеса. Аз ще бъда добре, успокои го Хедър и се спусна към масата. С мен са Фил и Ян, и Фиделия с пистолетите й. А и не съм напълно безпомощна, продължи, докосвайки ръката му. Всички си имаме страхове, които ни преследват. Все още ли се страхуваш от мен и от това, което представлявам? Жан-Люк пусна плата върху масата. Как мога да те убедя, че това не променя нищо? Ще те обичам, независимо от обстоятелствата. Винаги ще те обичам. Сълзи изпълниха очите и тя се извърна. Въпросът не е, че не ти. Мисля, че си прекрасен мъж. Той вдигна едно пауново перо и прокара мекото му стъбло нагоре по ръката й. Полагам неимоверни усилия, за да не те докосна. Ръката й настръхна. Сърцето й изпитваше болезненото желание да го утеши. Жан-Люк се нуждаеше от някой, който да го обича. Заслужаваше цялата любов, с която един добър живот би трябвало да е изпълнен и която той не бе получил. С кратък стон, Хедър обви ръце около кръста му и го прегърна силно. Ти си добър мъж, Жан-Люк. Красив. Хедър. Той я придържаше едва-едва, сякаш се опитваше да запази контрол. Желая те. Ръката му се плъзна нагоре-надолу по гърба й, предизвиквайки малки сладки тръпки. Тя трябваше да се отдръпне, ала Жан-Люк бе толкова солиден. Беше наистина лесно да се остави на грижите му. Усети брадичката му да се потърква в косата й. Устните му докоснаха челото и познатата притегателна сила на желанието се разпръсна из цялото й тяло. Ръцете му се стегнаха. Позволи ми да те ухажвам. Зарови нос във врата и прошепна в ухото й. Позволи ми да те обичам. Хедър погледна лицето му и дъхът заседна в гърлото й. Светло-сините му ириси се изменяха. Очите ти стават червени. Жан-Люк отметна косата от челото й. Това е проблем, с който се сблъсквам винаги когато съм около теб. Защо? Карам те да огладняваш ли? Караш ме да горя от желание. Очите ми просто отразяват страстта, която ме изгаря отвътре. Искаш да кажеш, че те стават червени, когато си възбуден? Да. Той се усмихна бавно. Можеш да ми помогнеш да облегча този проблем, но се опасявам, че ще продължи да се появява непрекъснато. Мили Боже, толкова лошо ли щеше да бъде да прекара остатъка от живота си по този начин? Зрънце паника покълна в стомаха й. Не беше готова да приеме един толкова различен живот за себе си и дъщеря си. Тък трябва да тръгвам. Тя отстъпи назад. Жан-Люк я освободи. Както желаеш, Шери. Хедър напусна офиса и се промъкна в тъмната си спалня. Боже мой, какво трябваше да направи? Не се и съмняваше, че Финия се прави когато човек се превърне в вампир, това не променя характера му. Жан-Люк беше точно толкова благороден и почтен, колкото когато е бил жив. Може би дори повече. Допълнителните години живот му бяха придали мъдрост и зрялост, която тя намираше за много привлекателна. И разбира се, той беше страшно секси. Държеше се прекрасно с Бетани, беше мил и щедър с Фиделия. Беше идеален във всяко отношение, с изключение на едно. Жан-Люк бе вампир. Но това не го бе променило и не променяше чувствата и към него. Сега, след като превъзмогна първоначалния шок, Хедър осъзна, че все още е привлечена от него, както и влюбена. А това я плашеше много повече от острите му зъби. Защото сериозно обмисляше да започне връзка с него. Част от нея смяташе, че това е лудост. Познаваше Жан-Люк само от седмица. Как би могла да вземе решение, което ще промени целия й живот, както и този на Бетани? Как щеше да обясни на дъщеря си, че новият приятел на мама е мъртъв през деня? Как би могла да обремени с такава тайна едно толкова малко дете? Ала алтернативата, да крие истината от дъщеря си, щеше да я накара да се чувства безчестна и да изпитва вина. Като цяло ситуацията беше неприятна. Тя щеше да остарее, но не и Жан-Люк. Щеше да въвлече дъщеря си в един странен свят.
От друга страна можеше да осигури на детето си прекрасен и любящ втори баща. Но той щеше да е мъртъв през деня. Умът ти прескачаше от плюсовете към минусите и обратно. Достатъчно трескаво, че да получи адско главоболие. Запрепъва се през тъмната стая и влезе в банята, после затвори вратата и включи лампата. Погледна се в огледалото. Фиделия й беше казала да следва сърцето си. То копнееше за Жан-Люк, но разумът призоваваше да бъде предпазлива. Ако той станеше част от семейството и връзката им не просъществуваше, не само тя щеше да бъде с разбито сърце. Бетани също щеше да страда. Хедър въздъхна. Бе във война с страха, но точно в тази битка той надделяваше. Най-безопасният ход на действие беше отстъплението. Щеше да се отдръпне, преди любовта и към Жан-Люк да я завладее. Хедър работи усърдно в петък, опитвайки се да не мисли за Жан-Люк. Вечерта той я попита дали желая да поговорят в офиса му, но тя отказа. Тъжният поглед в очите му се вряза в сърцето и Хедър забърза към спалнята си. Фиделия я попита какво има, но тя успя само да поклати глава с буца, заседнала в гърлото й. По време на обяда в събота откри още една суперсила, която притежаваха вампирите. Невероятен слух. Докато бяха в кухнята и Ян дочу приближаването на кола по алеята. Хедър придружи двамата охранители до фоайето на изложбената зала. Фил надникна през прозореца. Пикап. Тегли след себе си плоско ремърке. Хедър погледна през стъклото, за да види кой излиза от пикапа. О, не, това е треньор Гюнтер. Заплаха ли е? Попита Ян. Само за всяка жена по земята, измърмори Хедър. Забеляза големите, черни кутии отзад в пикапа и останалите, струпани върху ремаркето. Докарал е подиума. А това явно означаваше, че той е новият приятел на Лиз Шуман. Боже мой, Лиз сигурно бе полудяла. Тренерът тръгна към входа, не обърна внимание на звънеца и заудря по вратата си умрук. Хедър трепна. Ще трябва да го пуснете вътре. Ще отида да извикам Алберто. Тя забърза надолу по коридора към офиса на италианеца. Дори оттам можеше да чуе гръмкия глас на тренера, докато мъжът влизаше в фоайето. Подиумът е тук, съобщи на Алберто. И обещах на Лиз три билета за шоуто. Той неохотно и подаде три билета. Едва се намират достатъчно за училищния съвет и големите клечки в града. Хедър трепна. Предполагам, че само с 20 госта няма да съберем кой знае какви пари. Алберто изсумтя. Тези местни хора нямат пари. Жан-Люк е този, който прави дарението. 20 000 долара. Хедър преглътна. Това е страшно щедро. Има си причини, махна с ръка Алберто. Не, че по принцип не е щедър. Жан-Люк дава доста средства за благотворителност, но в този случай си плаща за мълчание. Когато магазинът затвори след шоуто, той иска това място да бъде забравено. Мисля, че работата ти ще приключи. Тя си спомни, че я беше наел само за 2 седмици. Искаш да кажеш, че никой няма да идва тук въобще? Да се надяваме, че не. Ако се появи някой, ще има охрана, която да го отпрати. Аз ще се върна в Париж с манекенките, а Жан-Люк ще се крие тук. Звучеше толкова самотно. Хедър си припомни първата карта, която изтегли Фиделия за Жан-Люк. Отшелникът. Той ще бъде напълно самотен, но тя можеше да промени този факт, ако му позволеше да я ухажва. Е, най-добре да хвърля поглед на този подиум, каза Алберто и излезе от офиса. Хедър се забави, преди да се върне в фоайето. Фил и треньорът вече бяха внесли част от секциите на подиума в изложбената зала, а Алберто ги проверяваше. Хей, Хедър! Извика треньорът, докато се отправяше към ремаркето за другите части от съоръжението. Той посочи камион, който седеше в сенките и изглеждаше засрамен. Това момче въобще не е от полза. Би трябвало да уволниш мързеливия му задник. Хедър отправи съчувствен поглед към Ян. Тя знаеше, че той трябва да стои извън обсега на слънчевата светлина, но явно Гюнтер му вгорчаваше живота. След още 20-ина минути всички части от подиума бяха разтоварени. Тя даде билетите на треньора. Сега излизам с Лиз Шуман, както знаеш, каза той и се спря на входната врата. Разбрах, кимна Хедър. Да. Тренерът стегна бицепсите си. Голяма щастливка е. Не знаеш какво изпускаш. Направо съм съкрушена. Моля те, кажи на Лиз да намине в петък, за да се уверя, че роклята й става.
Вече беше уредила други две нейни приятелки от учителките да дефилират. Колко изискан ще е купона? Попита тренерът. Трябва ли да се накипря? Погледът ти се спусна по потника и спортните му шорти. Може да обмислиш идеята да носиш панталони и да оставиш свирката у дома. О, много ще е изискано, а? Отбеляза той и тръгна към вратата. До следващата събота. Хедър се върна в дизайнерското студио, за да продължи работа върху втория си модел, а Алберто излезе, за да раздаде лично останалите билети. Около 6 вечерта Ян отново колабира. Хедър бе благодарна, че дъщеря и вечеряше в кухнята и не го видя. Въпреки това вампирът започваше да изглежда по-възрастен и не беше сигурна как да обясни това на дъщеря си. Вървеше към кухнята с Фил, когато прозвуча входния звънец. Охранителят надникна през прозореца. Шерифът е. Хедър отвори вратата и го пусна вътре. Исках да се уверя, че сте добре. Били я огледа отгоре додолу и натика клечка за зъби в устата си. Тя затвори вратата. Добре сме. Някакви новини? Не, не мога да намеря този Луи. Били се запъти към изложбената зала и огледа наоколо. Открихме няколко пръстови отпечатъци в музея, но не са в нито една система, а и не знаем истинското му име, така че сме в задънена улица. Разбирам. Хедър го последва навътре в магазина. Намерихте ли нещо полезно в пикапа на Хедър? Попита Фил. Не. Били се замота по край частите на подиума. Пригответе се за шоуто в събота, а? Да, отвърна Хедър. След като ще присъствам на шоуто, Жан-Люк мисли, че Луи ще дойде. Били се завъртя с лице към нея. Ще те използва за примамка. Тя свира мене. Той също е примамка. Луи иска да убие и двама ни. Шерифът се намръщи, дъвчейки клечката си за зъби. Ще трябва да присъствам, заедно с двамата си заместници. Ще се радваме на помощта ти, увери го Хедър. Ян беше казал, че ако смъртните видят нещо, което не трябва, вампирите ще изтрият спомените им. Били се върна до входната врата. Коуди отново се държи странно. Снощи беше в бара на Шмити. Написа и започна да говори ругатни по твой адрес. След това изведнъж заяви, че е хлебарка и започна да пълзи по всички билярдни маси, разваляйки игрите на клиентите. Хедър въздъхна. Още един проблем, с който трябваше да се занимава. Наложи се да го заключа за през нощта. Били отвори вратата и се спря на верандата. Беше си добре тази сутрин, но ми помни думите, този мъж е от качалка. Разбирам. Благодаря, че се отби. Хедър затвори вратата и я заключи. Светът се беше сбъркал, щом вампирите изглеждаха по-нормални от смъртните. Глава 24. Тази нощ Хедър научи за още една свръхспособност, която вампирите притежаваха. Тя стоеше в изложбената зала изумена, докато Роби и Ян закачаха плата около подиума, за да създадат завеса, която да го отделя от останалата част от помещението. Моделите щяха да използват пространството зад завесата като съблекалня по време на шоуто. Това, което изуми Хедър, бе, че двамата шотландци нямаха нужда от стълба. Те просто висяха във въздуха. Предполагам, че и ти можеш да правиш това. Погледна тя Жан-Люк, който седеше до нея. Да. Той се наведе към нея. В моите ръце, заедно можем да достигнем нови висини. Хедър вече не беше сигурна, че той говори за висене във въздуха. Чувствам се чудесно и като обикновена смъртна. Няма нищо обикновено в теб. И в последно време имам леки неприятности с определени части от тялото ми, които се издигат сами. Тя изсумтя. Какви други способности притежаваш? Свръхестествено зрение и слух, изострено възприятие на нещата, които ме заобикалят. Например, знаеш ли, че Фиделия в момента се крие зад витрината с шаловете? Не. И защо би направила това? Устните на Жан-Люк трепнаха. Не можеш ли да предположиш? Хедър вдигна поглед. Над витрината, Роби се носеше във въздуха, облечен в синьо-зелената си шотландска поличка. Боже мой! Това е срамно! Слава богу, Бетани беше в кухнята и похапваше бисквитки, докато Финиас я пазеше. Ян се втурна в залата, носейки още топове с плат за завесите. Движеше се толкова бързо, че тялото му приличаше на мъгла. Вие сте супер бързи и силни, отбеляза Хедър. Притежаваме страхотна издръжливост, усмихна се Жан-Люк, можем да издържим цяла нощ. Тя му се присмя.
Тази нощ мислите му бяха насочени към едно единствено нещо. В това отношение вампирските мъже не бяха надминали дори с сантиметър смъртните си предшественици. Очите ти ще те поставят в неизгодно положение. Как така, не ти ли харесва да знаеш кога съм възбуден? Да, но ако някога те хвана да зяпаш друга жена и очите ти почервенеят, ще имаш проблеми. Той трепна. Никога не съм мислил за това по този начин. За щастие, планирам да бъда верен. Как би могъл да й остане верен, когато тя остарееше и побелееше? Хедър въздъхна. Какви други способности притежаваш? Телепатия. Не го правим толкова често, защото не е много лично. Всеки вампир може да долови чуждо съобщение. Това е проблемът с вампирския секс. Какво? Вампирски секс. Всеки вампир може да се присъедини и да участва. Хедър се намръщи. Това е отвратително. Той повдигна вежда. Може и да ти хареса. Не си падам по груповия секс. Добре, защото отказвам да те деля. Време беше да смени темата. Какви други способности притежаваш? Контрол на дума. Можем да манипулираме мисли и да изтриваме спомени. Тя кимна. Мислиш, че Луи може да използва контрол на дума върху някой, който е ангажиран с шоуто, дори Симон? Възможно е, но не се тревожи. Няма да те оставя сама дори за минута. Тя се зачуди кого би избрал Луи. Дали жертва му щеше да се държи странно и така да се издаде? Боже мой, ами ако си играе с Коуди? Моля. Премигна Жан-Люк. Коуди се държи странно, откакто се появи Луи. Може би го използва, за да стигне до мен. Жан-Люк поклати глава. Не, не го прави. Откъде можеш да си толкова сигурен? Коуди отново е полудял с нощи. Сигурно те е обиждал. Били каза, че е говорил лошо за мен, но... Как би могъл да знаеш? Жан-Люк въздъхна. Защото е контролиран. От мен. Хедър ахна. Защо си направил това? Защото те обиждаше. Заслужаваше си го. Той е тичал наоколо и се е държал като хлебарка. Точно така, кимна Жан-Люк. Пада му се. Това не е твое решение. Просто те защитавах. Не. Тя се изпълни с гняв. Изкара ми акъла. Притеснявах се дни наред. Трябваше да се обадя на адвоката си, за да проучи дали е възможна промяна в правата за посещения. Аз ще платя сметката. Не е там работата. Нямаш право да се намесваш в личния ми живот. Мислех, че съм част от личния ти живот. Той кръстоса ръце, мръщайки се. Следващия път, когато срещна бившия ти, ще изтрия командата и той ще се върне към обичайното си противно аз. Благодаря ти. Не мога да повярвам, че съм се притеснявала за това, а за теб е било просто шега. Не съм се смял, Хедър. Исках да убия негодника заради начина, по който се отнасяше с теб. И преди 100 години щях да го направя. Гърдите й се свиха и дишането й се затрудни. Чувстваше се. Хваната в капан. Задушаваше се. Не беше готова за това. Добре ли си? Той докосна рамото й. Сърцето ти бие силно. Хедър отстъпи назад. Прекалено силно се борих да спечеля свободата си, за да се откажа сега от нея. Тя се обърна и тръгна към кухнята, за да бъде с дъщеря си. Той я губеше и не знаеше какво да направи. Вампирите не бяха свикнали с отхвърлянето. В миналото, ако искаше питие, винаги можеше да използва контрол върху ума. Така въпросната дама никога не възразяваше. Но той не желаеше кръвта на Хедър. Жадуваше за любовта и се оказа много по-трудно да я получи. Чувството му за чест не му позволяваше да използва контрол върху ума за нещо толкова важно. Искаше любовта и да е истинска. Старите му методи на прелъстяване съвсем не вършеха работа при Хедър. Тя имаше собствена кариера, дом и семейство. Държеше на независимостта си и нямаше истинска нужда от него. Меде. Колкото повече тя се отдръпваше, толкова по-силно я желаеше. В следващите дни бе изкушен на няколко пъти да я завлече в спалнята си и да прави любов с нея, докато погледът ти не се премрежи. Обмисли дори дали да не използва вампирския секс, за да я прелъсти докато спи, но отхвърли и тази идея. Хедър не бе реагирала добре, когато разбра, че е манипулирал ума на бившия й. Нямаше да се зарадва, ако си играе игрички с ума й. Така, той се озова с напълно незадоволителен курс на действие, да бъде добър мъж. Винаги бе смятал себе си за доста приятен тип, затова беше изненадващо за него колко трябва да се потруди.
Постоянно трябваше да си напомня да не я дразни с обичайното си похотливо чувство за хумор. Налагаше се да се въздържа отново и отново, за да не я докосва. Хедър се беше затрупала работа и всяка вечер той предлеждаше дневните и постижения с професионално отношение. Даваше и учтиви съвети, докато картината как падат дрехите и изпълваше ума му. Искрено я насърчаваше и в същото време си представяше как крещи името му, извиваща след невероятен оргазъм. С течение на седмицата дори си представи как красивото й тяло наедрява с неговото дете. По дяволите, искаше да започне живот с нея. Желаеше да стане нейн съпруг. Цялото това мило държание беше безсмислено. В петък Хедър вече беше готова да крещи и не знаеше защо. Жан-Люк се държеше много учтиво и дори не се опитваше да я докосне. За съжаление, също беше спрял да я дразни и шегува. Вече не я гледаше, сякаш е готов да я изяде. Дали любовта му към нея вече бе изстинала? Ако това беше истина, справо се бе отдръпнала от него. Ядоса се, че е втълпил на бившия и да се държи като хлебарка, но когато отиде да се оплаче на Фиделия, накрая и двете се запревиваха от смях. Хедър въздъхна. Липсваше и старият Жан-Люк. През последните няколко дни всичко забавно се бе изпарило от него. Дори Фиделия забеляза разликата. Горкият Жан-Люк, каза тя. Загубил е усета си. Трябва да му помогнеш да си го върне. Как? Попита Хедър. Слез долу в спалнята му и си свали дрехите докато танцуваш танго. Не мога да танцувам танго. Дали Котена и Джо ще свърши работа? Хедър си представи как се съблича, докато танцува на кънтри песен. Опитвам се да ти помогна, схица. Ако не му кажеш, че го обичаш, ще го загубиш. Искаш ли да го загубиш? Не. Отговорът се появи в съзнанието й. Нямаше да понесе загубата му. Той ми липсва. Както и забавните разговори помежду ни. Липсва ми начина, по който се опитваше да си открадне целувка или да ме докосне. И как ме кара да се чувствам. Хедър се чувстваше обичана от него. Боже мой, липсваше и любовта му. Постара се да запълни времето си с дълги часове работа. В петък сутринта завърши последния от трите модела. Същия следобед три от приятелките и учителки дойдоха, за да ги пробват. Всичко бе готово за шоуто в събота. Двете седмици, за които я бе наел Жан-Люк, щяха да свършат. Беше и казал, че може да остане, докато къщата е готова. Щеше ли да гледа с нежелание, как тя си отива? Хедър не знаеше как да го напусне и да се върне към стария си начин на живот, сякаш нищо не се бе случило. Иан колабира, както обикновено около 6 вечерта. Стараеха се Бетани да е в кухнята, когато това се случваше. Хедър беше казала, че Иан е специален и остарява по-бързо. Бетани изглежда го приемаше, въпреки че и тя пожела да остарее бързо. Малко след 7 вечерта се появи Саша. След като я смъмри, Алберто я облече в туалета, който трябваше да носи. Хедър, моделите ти са великолепни, прегърна я Саша. Толкова се радвам за теб. Благодаря ти, Хедър беше изненадана. Нали знаеш, че са 12 размер? О, знам, може би аз ще ги нося някой ден. Приятелката й се завъртя в кръг, усмихвайки се. Познай. Ще се оттегля и ще започна да ям отново. Уау, поздравления. Кога го реши? Когато се влюбих. Саша плесна с ръце. Срещнах го в Сан-Антонио. Толкова е красив, богат и е луд по мен. Страхотно, кога ще се запознаем с него? Скоро. Анри е невероятен. Направо ще го заобичаш. Знам, че аз го обичам. Можеш ли да повярваш? Саша направо танцуваше към входната врата. Ще се видим утре. По-късно същата вечер, след като вампирите се събудиха, Симон и Инга пробваха роклите си и дефилираха по подиума. Казаха, че е грозен, но задоволителен. Междувременно Жан-Люк се разхождаше из изложбената зала, проверявайки дали всичко е наред. Манекените и витрините бяха преместени в склада, а от двете страни на черния подиум бяха поставени редици от бели сгъваеми столове. Висящата копринена завеса блестеше в нюансите на черно, сиво и бяло. Цялата стая изглеждаше много елегантна. Жан-Люк се спря до Хедър. Туалетите ти готови ли са? Да, и моделите ми ги пробваха този следобед. Добре. Той се отправи към копринените завеси, но се върна. Справи се чудесно с три готови туалета за толкова кратко време. Благодаря ти. Той тръгна към входната врата, но се обърна и отново се върна. Изгледа я свирепо.
Ще експлодирам. Моля. Премигна тя. Не издържам повече. Той отхвърляше ли я? Сърцето на Хедър ускори ритъма си. Осъзнавам, че мен е само за 2 седмици и че времето ми изтече. Не говоря за работата, а за нас. Той се отдалечи, но след няколко стъпки се върна. Почти цяла седмица не съм те докосвал. Не знам как да се държа. Искам да те сграбча и да те целуна, но се страхувам, че ще те изплаша. И съм уморен от чакането Луи да направи своя ход. Ти си вкъпан тук, докато не се отърва от него. Мисля, че всички страдаме, защото сме затворени. Също така се притеснявам за утре и ще съм доволна, когато всичко свърши. Когато всичко приключи, ще си свободна да си тръгнеш. Той прокара ръка през тъмните си кадрици. Би ли приел работа на пълно работно време? Предлагаш ми работа ли? Премигна тя. Да, искам да произвеждам някои от моделите ти. Можеш да работиш в Нью-Йорк или Париж. Ще ти помогна да се преместиш. Сърцето на Хедър трепна. Да създава дрехи в Нью-Йорк или Париж, това винаги е било най-голямата й мечта. Но къде ще бъдеш ти? Той седна бавно в разпънатия стол. Ще съм тук и ще се крия. Тя седна до него. Мечтаната й работа не изглеждаше толкова прекрасна без него. Мога ли да работя тук? Предполагам, че дневната охрана може те пуска тук. Той я погледна предпазливо. Винаги можеш да си тръгнеш, преди да съм се събудил. Тя прехапа устната си. Това ли е, което желаеш? Не, аз знам какво точно искам. Той се облегна назад в стола. Не би трябвало да ти казвам. Ще се изплашиш. Кажи ми, ако го нямаше Луи, какво щеше да направиш? Щях да отведа теб и семейството ти в Нью-Йорк. Щяхме да отседнем в къщата на Роман. През деня ти щеше да разглеждаш туристическите дестинации, а през нощта. Да. Щяхме да отидем до бижутерски магазин, за да ти изберем пръстен. Чинето й увисна. И след това щях да те помоля да се омъжиш за мен. Хедър затвори уста и преглътна. Ще съм добър баща за Бетани и бих желал да имам още деца с теб. Мисля, че 2. Дали беше избрал и колежите им? Със сигурност знаеше какво иска. Тя се бореше, за да диша нормално. Жан-Люк наклони глава, изучавайки я. Какво мислиш? Смятам, че си върна усета, прошепна тя. Това отговор ли е? Той изглеждаше объркан. Не. Хедър стисна ръцете си. По-добре да те оставя сама. Вече казах прекалено много. Меде, сигурно те изплаших. Жан-Люк излезе от стаята. Хедър усещаше как сърцето й бие в ушите. Боже мой, той искаше да се ожени за нея. Брак и деца с вампир. Беше ли я изплашил наистина? Имаше ли от какво да се страхува? Утре беше събота, денят на модното шоу и нощта, в която очакваха Луи да се опита да я убие. Глава 25. Благодаря ти, че дойде. Жан-Люк се здрави с Грегори, който току-що се беше телепортирал в офиса му. Няма проблем, брато. Грегори погледна през прозореца към изложбената зала долу. Значи искаш да водя шоуто ти. Ако нямаш нищо напротив. Жан-Люк смяташе, че Грегори е най-добрият избор, след като преди време беше водил реалити шоу по дигиталната вампирска телевизия. Трябва да съм до Хедър. Грегори кимна. Тя ли е мацката, която Луи иска да убие? Да. Жан-Люк погледна към копринената завеса. Хедър беше зад нея с моделите си. Финиас я пазеше, но той бе нетърпелив да поеме тази отговорност. Ще бъде забавно. Грегори оправи папионката си. Много готини мацки. Симон тук ли е? Тя е Синга. Гримират се. Сложих дигитална камера и монитор в мазето, за да могат да видят отраженията си. Жан-Люк взе един лист от бюрото си. Това е всичко, което трябва да знаеш. Грегори погледна написаното. Добре, да го направим. Роби влезе в офиса. Той кимна на вице-президента на Roma-Tech Industries. Грегори. Здрасти, брато. Грегори се здрави с него. Всичко е готово, съобщи Роби. Една от манекенките на Хедър беше леко нервна и пийна повечко. Хедър й даде малко кафе, за да се ободри. Жан-Люк се намръщи. Ако е пияна, психическата й защита ще бъде слаба. Мислиш, че ще бъде лесно за Луи да я контролира? Каза Роби. Ой! Жан-Люк вдигна бастуна си с скритата вътре шпага. Ще я наглеждам. Както и Симон, добави Роби.
За съжаление, всеки в сградата е заподозрян. Жан-Люк тръгна към вратата, с бастун в ръка. Хайде да вървим. Тримата мъже слязоха по стълбите и отидоха в кухнята. Фил и Фиделия имаха късна вечерна закуска с Бетани. Вече може да се качите в офиса ми. Жан-Люк се наведе към Бетани. Ще гледаш през прозореца горе. Малкото момиченце кимна, а уста й беше пълна с бисквитки. Той мина покрай Фил и прошепна. Пази ги. Да, сър, кимна телохранителят. По-рано през деня беше инструктиран да скрие гледката на Бетани, ако нещата вземеха лош обрат. Жан-Люк влезе в изложбената зала с Роби и Грегори. Шотландецът посочи към модния подиум. Ще бъда там по време на шоуто. Финиас и Ян ще са тук. Шерифът вече пристигна с двамата си заместника. Жан-Люк забеляза Били, който се беше облегнал на стената и дъвчеше клечката си за зъби. Колегите му бяха срещу него в другия край на залата. Ще проверявам гостите докато влизат, продължи Роби, за да сме сигурни, че всички са смъртни. Симон и Инга влязоха в залата, без да обръщат внимание на полицаите, които зяпнаха след тях. Хей, Симон. Грегори тръгна към нея и се усмихна. Тя спря. Грегори. Симон повдигна ръката си и му позволи да изпрати нея и Инга зад колисите. Грегори вдигна завесите, за да могат да минат. Ще бъда тук отзад, каза той на Жан-Люк. Предай на Хедър, че искам да я видя, отвърна той. Тя се появи. Очите й бяха широко отворени. Изглеждаш добре. Благодаря ти. Беше облякал най-хубавия си смокинг. Готови сме да започваме. Добре. Тя погледна назад. Успех, дами. Жан-Люк се усмихна, когато видя, че Хедър беше облякла черната коктейлна рокля, която й подари. Изглеждаш страхотно. Благодаря ти. Тя приглади полата си надолу. Познавам един мъж с страхотен вкус. Точно така. Жан-Люк я придружи до първия ред. Чух, че един от моделите ти е прекалил малко с пиенето. Тя трепна. Лис, никога не бих повярвала, че една учителка по драматургия може да има такава сценична треска, но всички са облечени и готови. Хедър говореше прекалено бързо и постоянно се оглеждаше. Беше нервна, осъзна Жан-Люк и имаше добра причина за това. Ела. Той седна на стола в края на реда и посочи да седне до него. Взе ръцете и в своите. Бяха ледено студени и той ги разтри. Ще те пазя, Хедър. Обещавам ти. Тя пое дълбоко въздух. Чакам това от 2 седмици, а сега просто искам да свърши възможно най-бързо. Ще се справиш страхотно. Моделите ти са красиви. Това изглежда маловажно в сравнение с факта, че някой се опитва да ме убие. Никой няма да те нарани. Няма да им позволя. Той погледна към входната врата. Роби проверяваше личния багаж на всеки, докато влизаше. О, не, простена Хедър. Треньор Гюнтер пристигна. Ниският учител не се нареди на опашката, а влезе директно в изложбената зала. Хей, Хедър, извика той с гърмящия си глас. Доведох морално подкрепление за Лис. Надо свирката си и 2 мажоретки от гимназията влязоха в залата с викове, подскоци и размахвайки помпоните си. О, не! Хедър се отпусна в стола си. Жан-Люк се засмя. Никога преди не съм виждал подобно нещо на средмодно шоу. Само в Тексас, промърмори Хедър. Треньорът и мажоретките седнаха в другия край на първия ред срещу Хедър и Жан-Люк. Още гости пристигнаха и скоро всички места бяха запълнени. Роби затвори вратата и тръгна надолу по коридора. След няколко секунди вървеше по модния подиум. Очевидно беше използвал вампирската си скорост, след като изчезна от полезрението на хората. Грегори се качи на платформата до подиума. Добър вечер и добре дошли на първото модно шоу в Шницелбърг. Малката публика изръкопляска. Мажоретките размахаха помпони. Грегори се усмихна. Това е благотворително мероприятие. И Жан-Люк Ешарп дарява на училищния съвет на Шницелбърг по $1000 за всеки присъстващ. Последваха още ръкопляскания. Жан-Люк огледа стаята. Всички гости бяха смъртни. Никой от тях не се беше приближил до него, за да го заговори или да му благодари, така че изглежда самоличността му все още беше тайна. Ще започнем с 2 модела на Алберто Албертини, продължи Грегори. Представям ви нашите световно известни манекенки, Симон и Инга. Публиката изръкопляска учтиво. Жан-Люк подозираше, че никога не бяха и чували за тях. Музиката започна.
Алберто я пускаше зад колисите. До входната врата Ян затъмни осветлението по стените, за да може да изпъкне подиума. Появи се Симон, която получи одобрително възклицание от публиката. Симон е облечена в черна копринена вечерна рокля, която блести с хиляди цилиндрични маниста, прочете Грегори от бележките си. В същото време дълбоко изрязания гръб придава на туалета точния драматичен ефект. Това е един зашеметяващ дизайн. Симон прекоси подиума и позира. Жан-Люк я наблюдаваше внимателно. Тя го изгледа свирепо, но манекенката винаги позираше с ядосано изражение на лицето. Навръщане беше стигнала до половината подиум, когато Инга започна дефилето си. Инга е облечена в коктейлна рокля от коприна с цвят на слонова кост, съобщи Грегори. Забележете скосеното деколте, което оставя едното рамо голо и как това е отразено в асиметричен подгъв. Едно елегантно творение от Алберто Албертини. Публиката изръкопляска учтиво. Алберто ли написа този сценарий? Прошепна Хедър. Жан-Люк кимна. Аз го редактирах. Знаеше, че Симон и Инга ще са заети да се преобличат в следващите си туалети. Алберто беше поставил параван, за да не може смъртните манекенки да ги видят как се преобличат с вампирска скорост. А сега, продължи Грегори. Представяме ви три модела на един дизайнер от Шницелбърг, обещаващият нов талант в света на модата, Хедърлин Уестфилд. Публиката за ръкопляска. Треньор Гюнтер вдигна юмрук във въздуха и свири. Мажоретките разтърсиха помпоните. Хедър наведе глава. Не мога да повярвам. Градът те обича, прошепна Жан-Люк. И разбирам защо. Тя го погледна, очите й блестяха от вълнение. Благодаря ти, че повярва в мен. Той взе ръката й. Не е нужно всичко да свърши тази нощ. Много добре, усмихна се Грегори. Първият ни модел е госпожица Грей, учителка по английски в гимназия Гуадалупе. Жената пристъпи несигурно на подиума, облечена в първата рокля на Хедър. Мажоретките скочиха на крака, размахвайки помпоните във въздуха. Давайте, госпожице Грей! Не спираха да подскачат те. Хайде, госпожице Грей! Алберто отново пусна музиката. Учителката се усмихна и явно осъзна, че е сред приятели. Тя тръгна по подиума, а усмивката й растеше. Госпожица Грей е облечена във вечерна рокля от копринен шифон в кралско син цвят, четеше Грегори от бележките си. Забележете професионално падащата пола и възможностите, предоставени от подходящия шал. Втората учителка тръгна по подиума. Давайте, госпожо Лоусън, извикаха отново мажоретките. Хайде, госпожо Лоусън. Госпожа Лоусън е облечена в черна коктейлна рокля с болеро, съобщи Грегори. Червената декоративна плитка на подгъва на болерото и полата придава на дизайн едновременно дързост и елегантност. Хедър стисна ръката на Жан-Люк. Справяш се чудесно, прошепна той. Ако някой иска да ме нападне, нека просто го направи, прошепна тя в отговор. Напрежението е убийствено. Третата учителка стъпи на подиума. Треньорът скочи и извика. Браво, Лис! Хайде, госпожице Шуман, мажоретките размахаха помпоните. Лис тръгна по подиума, клатушкайки се леко върху кафеникавите си обувки с висок тънък ток. Госпожица Шуман е облечена в рокля с цвят на канела и сако, каза Грегори. Елегантното сако се отличава с плисирана яка, три четвърти ръкави и изкуствено бижу вместо копче. Тя позира в края на подиума, когато треньорът извади фотоапарат. Жан-Люк се наведе, тъй като не искаше да бъде заснет. Зуд. Явно Роби е бил прекалено заед да проверява чантичките на дамите. Беше изпуснал този фотоапарат. Светкавицата проблесна, очевидно заслепявайки госпожица Шуман, която залитна назад, изпищя, докато се олюляваше на ръба на подиума и падна. Хванахте, Лис, треньорът се затича към нея и помогна да се изправи. Тя е добре. Гюнтер вдигна ръце, сякаш току-що бе отбелязал тъчдаун. Публиката за ръкопляска. Хедър тръгна към приятелката си, но Жан-Люк я спря. Трябва да стоиш с мен. Той размени поглед с Роби. Изглеждаше, че трите смъртни манекенки са безобидни, но Луи можеше да контролира ума на някой от публиката. А и Симон имаше още едно излизане на подиума. Публиката аплодира още веднъж Лис, докато треньор Гюнтер я придружаваше обратно зад колисите. Грегори прочисти гърло. А сега следват още три модела на Алберто Албертини.
Първо, световно известната манекенка от Шницелбърг, Саша Саладин. Саша тръгна по подиума и публиката за ръкопляска. Саша е облечена в туалет от три части от бежова коприна, продължи Грегори. Тесните панталони и потник са в зашеметяващ контраст с широкото и падащо свободно дълго пълто. Жан-Люк забеляза, че Саша държи ръцете в джобовете си. Това беше нормално за модел, но... Манекенката извади пистолет, насочи го към Хедър и дръпна спусъка. Жан-Люк скочи пред Хедър и усети остра болка в дясната си ръка. Откатът на пистолета събори слабата Саша от подиума. Финиас скочи върху нея. Полицаите и шерифът се затичаха към тях. Добре ли си? Жан-Люк погледна Хедър. Тя трепереше, очите й се бяха ококорили. Той я дръпна към себе си. Погледна към модния подиум. Роби беше изчезнал. Иан също. Без съмнение се бяха телепортирали отвън, за да търсят Луи в случай, че негодникът беше все още наоколо. Тълпата се буташе към вратата, крещейки. Шерифът скочи на подиума. Успокойте се. Опасността отмина. Треньорът наду свирката си и хората отихнаха. Хайде, да вървим, той ги поведе към вратата. Стройте се в две редици. Бързо, бързо. Били скочи долу, където Финиас притискаше Саша към пода. Помогна и да се изправи и тя се огледа замаяна. Какво стана? Жената погледна към шерифа. О, здрасти, Били. Помняте от гимназията. С намръщен поглед той дръпна ръцете и отзад на гърба и постави белезници. Саша Саладин, арестувана сте за опит за убийство. Имате правото да замълчите. Какво? Саша пребледня. Не бих наранила никого. Били извади кърпичка и с нея вдигна пистолета. Току-що се опита да застреляш Хедър с това. Саша ахна. Аз не мога да стрелям. Никога не бих наранила Хедър. Да бе. Били я поведе към входната врата. Сигурно си взривила и колата й. Саша ахна. Не съм. Не знам за какво говориш, Били, моля те. Тя го погледна умоляващо. Не ме ли помниш? Той я погледна тъжно. Да, помня те. Хедър се отдръпна от Жан-Люк. Били, тя казва истината. Не е виновна. Шерифът я погледна скептично. Тя стреля по теб. Всички го видяха. Той изведе Саша навън. Имаш право на адвокат. Хедър се обърна към Жан-Люк. Не може да допуснем тя да плаща за престъплението на Луи. Ще се погрижа за това, увери я той. За сега е по-важно да намерим Луи. Жан-Люк извади шпагата си от бастуна, но ръката му потрепери от остра болка. Хедър ахна. Боже мой! Какво правиш? Грегори тръгна към него. Искам двамата с Финиас да пазите Хедър, докато търси Луи. Грегори поклати глава, мръщайки се. Пич, не си в състояние да се биеш. Остави Роби и Ян да го намерят. Но това е моя отговорност. Жан-Люк стисна сабята си по-силно. Поради някаква причина усещаше ръката си изтръпнала и скована. Трябва да убия това копеле веднъж завинаги. Хедър докосна лява му ръка. Жан-Люк, скъпи, ти кървиш. Прострелян си. 2 часа по-късно Жан-Люк си почиваше в огромното джакузи. Горещата вода се въртеше, създавайки бяла пяна, докато джетовете масажираха гърба му с пулсиращата вода. Беше седнал въгъла, а ранената му дясна ръка почиваше отвън на ръба на джакузито, за да пази превръзката си суха. Лявата му ръка бе поставена от другата страна, близо до бутилката с криски. Беше изненадан от огнестрелната рана. Бе толкова решен да предпази Хедър и да убие Луи, че разумът му беше игнорирал болката. Грегори и Хедър го придружиха долу до спалнята му, докато Алберто се оправяше с последствията от катастрофалното шоу. Грегори познаваше един лекар-вампир от Хюстън, който беше помогнал на Шана да роди. Обади му се и доктор Ли се беше телепортирал направо в спалнята на Жан-Люк с медицинската си чанта. След като Хедър се увери, че той ще оживее, забърза нагоре по стълбите, за да види дъщеря си. Куршумът трябваше да бъде изваден. Грегори подаде на Жан-Люк бутилката с криски, за да му помогне с болката. Доктор Ли изкара куршума, превърза го, остави сметката и се телепортира обратно в Хюстън. Грегори отиде да види Симон Линга, а Иан и Роби все още търсеха Луи, докато Финиас и Фил пазяха Хедър и семейството й. Жан-Люк знаеше, че Луи е наблизо. Беше контролирал Саша, а тя беше в района през последните 2 дни. Трябваше да е близо. Копелето щеше да иска да се наслади на причиненото от него нещастие. Жан-Люк отпи още една глътка от крискито.
Ето го тук, още веднъж безпомощен. Не можеше да се бие тази нощ. Беше безполезен. Болката преминала в тъпо пулсиране, но гневът и чувството за неудовлетвореност растяха с пълна сила. Луи трябваше да бъде открит. Налагаше се това да приключи. Жан-Люк не можеше да принуждава Хедър да остане тук завинаги като затворник, но ако я пуснеше да си върви, Луи щеше да я убие. Мондиел, тя имаше пълното право да го мрази. Беше загубила новооткритата си свобода заради него. Бе лудост от негова страна да се надява на любовта й. Чу вратата да се отваря и да се затваря. Роби, ти ли си? Моля те, кажи ми, че Луи е мъртъв. Тихите стъпки приближиха. Жан-Люк се обърна с премрежен от болка поглед. Той премигна. Сигурно сънуваше. Тя бе облечена с синята нощница, която и беше купил. Да, трябваше да е сън, но хубав. Хедър бавно пристъпи към него. Жан-Люк. Той премигна. Ти си истинска. Тя се усмихна бавно. О, да. Глава 26. Очите на Хедър се приспособиха към слабата светлина в банята. Добре ли си? Съкрушен съм. Най-добрият ми смокинг беше съсипан. Тя разбра, че сарказмът му беше продиктуван от болката, която изпитваше. В началото си помислих, че вампирите може да не усещат никаква болка, но Грегори ме увери, че не е така. Жан-Люк облегна глава назад върху мраморния ръб на джакузи и той затвори очи. Изпитвам всевъзможни чувства. Гняв, че Луи успя да ми избяга още веднъж. Чувство на неудовлетворение, защото си принудена да приемеш защитата ми, независимо дали ти харесва или не. Не се оплаквам. Ти пое куршум вместо мен. Той махна с ръка сякаш случилото се не беше от значение. Имам и всички други положителни чувства. Привързаност и уважение към теб, желанието и радостта, които изпитвам в компанията ти. Той отвори очи и я погледна. Всичко положително в моят живот се върти около теб. Тя се премести към ръба на джакузи и той обхвана с ръка тънката колона. Усещането за мрамора, притиснат към бузата й, беше много приятно. Има много неща, с които да се гордееш, Жан-Люк. Толкова си умен и талантлив. Извървял си дълъг път в живота си и си създал успешен бизнес. Той отново облегна глава назад. Положих огромни усилия, за да стана господар на съдбата си и да не бъда безпомощен пред прищевките на други хора, въздъхна той. Но Луи се завръща всеки път и аз съм неспособен да го спра. Безполезен. Сърцето й се сви. Не си позволявай да казваш това. Ти рискува живота си, за да ме спасиш. Хедър се изкачи по стълбите и седна на ръба на джакузито. В момента се чувствам безполезен. Ако Луи се появи тази вечер, няма да мога да се бия, усмихна се той леко. Не се тревожи, все пак ще успея да те защитя. Вярвам ти. Тя знаеше, че ако се наложи, би умрял за нея. Докосна черните меки кадрици на главата му. Имам план за спешни случаи. Ще телепортирам теб и Бетани в Роматех Индъстрис. Там има стая, направена от сребро. Никой вампир не може да се телепортира в или извън нея. Там ще си в безопасност. Разбирам. Погали косата му и той затвори очи. Среброто наранява вампирите, така ли? Ме. Болката, изписана върху лицето му, постепенно започна да намалява. Тя продължи да гали косата му. Сега разбираше защо сребърните колани имаха такъв ефект върху Луи. Грегори ми каза, че ще си напълно излекуван, когато се събудиш утре. Дори без белег, който да увековечи смелостта ти. Той се усмихна. Беше по-скоро отчаяние. Не мога да понеса да те загубя. Мисля, че беше много смел. Исках да ти благодаря. Жан-Люк отвори очите си и я погледна тъжно. Всеки спаси живота на другия. Сега сме квит. Когато убие Луи, ще си свободна да си вървиш. Тя си пое дълбоко дъх. Никъде няма да ходя. Той се втренчи в нея с празен поглед. Приемаш предложението ми за работа. Хедър се изправи и застана на първото стъпало, което водеше към джакузито. Сърцето й започна да бие силно. Приемам теб. Жан-Люк повдигна вежди в недоумение и седна. Тя свали през рамките на нощницата си от раменете и я дръпна надолу, за да разкрие гърдите си. Очите му потъмняха. Наложи се леко да раздвижи ханша си, за да може нощницата да се плъзне по бедрата й. Очите му заблестяха в червено, когато дрехата падна в краката й. Сърцето й щеше да изскочи. Усещаше го как бие в ушите й.
Страхът и несигурността, които чувстваше през последните седмици, се бяха изпарили, оставяйки я въодушевена. Беше взела решение и следваше сърцето си, обявявайки победа над страха. Помниш ли какво ми каза? Беше прав. Очите му вече светеха в червено. Какво ти казах? Че те обичам. Тя се заискачва по стъпалата, обзета от могъщото чувство за сила. И е така. Хедър влезе в горещата вода. Обичаш ме. Той се отдръпна, за да й направи място. Да, обичам те. Мислех за теб през последната седмица и се опитвах да събера смелост да послушам сърцето си. И победи ли този страх? Да. Помогна ми един библейски пасаж. Онзи, който гласи, че за всичко си има причина. Осъзнах, че ти си тук с благородна мисия. Да защитиш невинните от лошите вампири. Тя докосна лицето му. Как мога да не те обичам? Жан-Люк я погледна криво. Опитваш се да ме изкараш благороден. Такъв си, така че го приеми, глупако. Той се засмя. И аз те обичам. Погледна към превързаната си ръка, но може би ще имам малко проблеми да ти го докажа. Не трябва да правиш нищо. Тя се намести от лявата му страна и потърка бедрото си в крака му. Аз съм тук, за да те прелъстя. Наистина ли? Аха. Хедър започна да го целува по рамото и нагоре по врата му. Надявам се, че нямаш нищо против. Знам колко мразиш да се чувстваш безсилен. Той се усмихна. Странно, но точно сега нямам проблем. Добре. Тя спусна ръката си надолу по гърдите му, погали корема му и докосна върха на възбудената му мъжественост. О, виждам, че не си напълно извън строя. Не, не съм, прошепна той, когато ръката й го обгърна и стисна. Хедър галеше члена му, наслаждавайки се на начина, по който се втвърдяваше и удебеляваше. Върхът му остана мек като кадифе. Целуна гърдите му. Не успях да ти устоя. Пожелах те в първия момент, в който те видях. Хедър, толкова много те обичам. С лявата си ръка той я издърпа върху себе си. Целуна я по устата. Целувката му беше страстна и изискваща. Тя усети вкуса на уиски върху езика му. Изучаваше устата му и прокарваше езика си по зъбите му. Острите върхове на кучешките му зъби не я притесняваха. Тя знаеше кой е той и го обичаше. Възседна го и продължиха да се целуват. Лявата му ръка я галеше по гърба. Тя се настани срещу ерекцията му, триейки се в дължината му. Гърдите й се движеха срещу неговите. Ела по-нагоре. Жан-Люк я прегърна с лявата си ръка и я повдигна така, че гърдите й бяха на едно ниво с устата му. Пое твърдото и зърно и го засмука. Тя стенеше и се извиваше към него. Тръпки плъзнаха по цялото и тяло и дълбока нужда лумна в нея. Боже мой, Фиделия беше права. Мъж, който бе пил кръв векове наред, знаеше как да използва устата си. По някое време, сред мъглата от чувствено удоволствие, което изпитваше, тя осъзна, че той е поел инициативата. Хей! Хедър ахна, когато Жан-Люк дръпна зърното й. Аз трябваше да те прелъстя. Справи се напълно успешно. Считай, че си ме прелъстила. С една ръка той я извади от водата и я положи да седне на ъгъла на джакузито. Уау, свръхсилата беше полезна. Тръпки побиха цялото и тяло, когато хладният въздух погали кожата й, а гърбът й докосна хладната мраморна колона. Дръж се. Той разтвори бедрата й. Така ли? Вдигна ръце над главата си и се хвана за колоната. Ахна, когато Жан-Люк зарови лицето си между краката й. О, Боже, тази негова уста, този език... Стисна колоната още по-силно. Петите й се забиха в гърба му. Той я галеше и смучеше, докато тя се задъха и заизвива от напрежение. Точно когато беше готова да експлодира, той се отдръпна. Красива си, прошепна Жан-Люк и след това завъртя езика си и тя се разпадна на парченца. Все още усещаше вълните на оргазма, когато той я дръпна обратно в горещата вана. Въртящата се вода пулсираше срещу чувствителната й кожа и това изпрати още една вълна на удоволствие през тялото й. О, Боже! Отпусна се уморено срещу него. Трябва да те прелъстявам по-често. Всяка нощ, Шери, дръж се здраво. Всичко стана черно за секунди, а след това Хедър усети как пада на леглото. Очевидно ги бе телепортирал там. Той се изстреля с вампирска скорост обратно до банята. Тя седна и го видя да се връща с хавлия. Ето. Избърса гърба и след това я бутна нежно да легне на леглото, за да я подсуши отпред. Чакай.
Тя посочи към камерата. Жан-Люк се придвижи мълниеносно до нощната масичка и грабна дистанционното. Не се притеснявай, момчетата са все още навън и търсят Луи. Никой не те е видял. Той изключи камерата и скочи върху леглото. Наведе се към нея, за да целуне гърдите и трепна. Чакай за секунда. Премести се от другата й страна, за да може да се облегне на лявата си ръка. Имам по-добра идея. Тя го бутна по гръб. Ти си раненият герой, затова просто си лежи и го приеми като мъж. Той се усмихна. Сладка си, когато се правиш на властна. Сладка. Мислиш ли, че това е сладко? Хедър обхвана тестисите му и ги стисна леко. Жан-Люк простена. Вземам думите си обратно. Ти си невероятна еротична прелъстителка. Така е по-добре. Тя седна до него и прокара пръсти по тялото му. За първи път можеше да го види гол. Тялото му беше стегнато и изтъкано от мускули. Имаше няколко белега върху кожата си. Прокара ръка по тях, осъзнавайки, че вероятно са от преди векове, може би от дните, когато е бил смъртен. Черни къдрави косъмчета покриваха горната част на гърдите му. Тя последва тънката линия, която се спускаше по корема към ерекцията му. Погали пениса му и той помръдна. Жив е. Жан-Люк я погледна намръщено. Имам нужда да съм в теб. Всичко с времето си. Хедър се наведе и целуна нежното връхче. Наистина имам нужда да бъда вътре в теб, трепна той. Имаме цяла нощ. Тя прокара езика си по дължината на ерекцията му и го пое в устата си. Той простена. Вземи ме сега. Хедър завъртя езика си около главичката му и после го освободи. Ме, сладко. Подяволите, жено. Очите му светеха в червено. Язди ме. Тя премигна от изненада. О, толкова си сладък, когато се правиш на властен. Не се правя на властен, аз умирам. Той я дръпна върху себе си. Хедър го възседна и се опита да застане в правилната позиция. Не съм много опитна в това. Извика, когато Жан-Люк проникна в нея и в същото време я дръпна надолу. Добре, това ще свърши работа. Намести се върху него, оставяйки го да я изпълни изцяло. Усещам те толкова прекрасно. Яс, въздъхна той и погали гърдите й. Люби ме. Правя го. Хедър се залюля бавно върху него, наведе се напред и го целуна. Жан-Люк я притисна към бедрата си, пришпорвайки я да се движи по-бързо. Тя го направи и усети как напрежението в тялото й нараства все повече и повече. Прокара ръка между краката и започна да гали клитора й. Тя полудя. Някъде в дъното на съзнанието си осъзна, че никога досега не се бе държала толкова диво. Беше освобождаващо. Беше велико. Жан-Люк продължи да я гали, докато тя продължаваше да се спуска върху него. Конвулсиите я разтърсиха и тялото й отмъля. Хедър се отпусна до него и той се завъртя с нея, сграбчвайки я за дупето, докато прониква отново в женствеността й. Простена, забивайки бедра между нейните, когато собственият му оргазъм го разтърси. Постепенно дишането им се върна към нормалното и те продължиха да лежат един до друг, загледани в лицата си. Уау, прошепна Хедър. Със сигурност. Червеното в очите му бавно се стопяваше. Тя докосна кадриците на главата му. Обичам те. Усети как очите й се насълзяват. Толкова много те обичам. Ще се омъжиш ли за мен? Преди Хедър да може да отговори, той се изправи до седнало положение и продължи. Обещавам да се отърва от Луи. Няма да се налага да живееш в клетка. Ще имаме възможността да пътуваме и да се наслаждаваме на живота. И можем. Тя притисна пръст към устните му. Отговорът ми е да. Той се усмихна и целуна пръста й, а след това дланта на ръката й. Хедър потръпна. Хайде под завивките. Жан-Люк отметна кувертюрата и двамата се сгушиха под чершафите. Той трепна, когато тя, без да иска, удари ранената му ръка. О, толкова съжалявам. Хедър целуна рамото му. Ще съм като нов след няколко часа. Когато изгрее слънцето ли? Да. Хедър, би ли си тръгнала, преди да заспя мъртвешкия си сън? Това не ме плаши, Жан-Люк. Виждала съм Иан в това състояние всеки ден. Знам, но искам първата ни нощ да бъде съвършена. Не желая последният ти спомен от нея да бъде за мъртвото ми тяло. Добре. Може би след време той нямаше да изпитва неудобство от това. Целуна го по бузата. Обичам те точно такъв, какъвто си.
Хедър се събуди около 12 на обяд в спалнята на горния етаж. Протегна се и се усмихна, докато в главата й се редуваха спомени от любовната игра. След като си починаха за около час, Жан-Люк бе предложил да открият нова поза, която да не натоварва рамото му. Въртяха се в леглото и си смееха, докато накрая тя се озова в скута му с лице към него. Целуваха се и се галеха взаимно. Повъртяха се още малко и Хедър се оказа на четири крака, а той се изправи до леглото и я облада изотзад. Докато проникваше в нея, пръстите му галеха клитора и комбинацията я докара до оргазъм. Изтощена тя заспа в ръцете му. Жан-Люк я събуди с целувки около 5:30 сутринта и Хедър облече нощницата си, за да се промъкне обратно горе. Взе си дълга гореща баня, за да успокои напрегнатите си мускули. След това си сложи пижамата и легна в леглото до Бетани. Смътно си спомняше, че дъщеря й се опитваше да я събуди по-късно. Бе промърморила нещо и в отговор чу Фиделия да се смее. Майка ти е изтощена, малката. Време й беше. Остави я да спи. Сега Хедър се изтягаше в леглото, полузаспала, мислейки си за Жан-Люк. Бе се съгласила да се омъжи за него. Страховете й, че нещата няма да се получат, се бяха изпарили. Облече се и слезе в кухнята. Иан и Фил бяха преместили мебелите обратно. Тя ги поздрави и прегърна Бетани. Фиделия стана от креслото и се заклатушка към кухнята. Ела да закусиш. Хедър я последва. Възрастната жена се усмихна докато вадеше кутията с зърнена закуска от шкафа. Е, как беше? Хедър изсумтя. Много лично. Толкова добре, а? Фиделия изсипа зърнената закуска в една купа докато Хедър взимаше млякото. Имах лош сън с нощи, сниши гласа си тя. Червените светещи очи и белите скърцащи зъби. Вече знаем какво означава това. Хедър изсипа мляко в купата. Не съм толкова сигурна, намръщи се Фиделия. Усещам истинска опасност, имаше каменна сграда. Руини. Мисля, че беше църква. Интересно. Фиделия въздъхна. Иан ми каза, че не са намерили Луи. Тази вечер ще го търсят отново. Жан-Люк ще е във форма и ще е готов да се бие тази вечер. Дъхът заседна в гърлото на Хедър, когато осъзна, че той ще рискува живота си отново. Тя се загледа в купата с закуската. Апетитът ти изчезна изведнъж. Някаква кола се задава по алеята, каза Иан. Хедър последва шотландеца и Фил до входната врата. Фил погледна през прозореца. Шофьорът е жена изглежда като една от манекенките от снощи. Това е госпожица Грей, каза Алберто, който идваше от към коридора, дърпайки куфър след себе си. Тя е тук за мен. Тръгвам към Париж и Линда ще ме закара до летището. Хедър погледна през прозореца. Линда Грей беше една от приятелките й от гимназия Гуадалупе. Не знаех, че те познава. Не ме познаваше до снощи, каза Алберто влизайки в фоайето. Когато Саша започна да стреля с нощи, аз се хвърлих върху госпожица Грей, за да я предпазя. Мисли, че съм герой, усмихна се той. Е, явно си. Хедър протегна ръката си. Приятно пътуване. Алберто се сбогува с нея. Може би ще се върна скоро на гости, ако нещата с госпожица Грей проработят. Фил отвори вратата, а Иан се отдръпна от слънчевата светлина. Успех на всички ви. Алберто придърпа куфъра си през входа. Цяо. Хедър се върна обратно в кухнята, за да се наслади на деня с дъщеря си. Около времето за вечеря Иан колабира на пода в кухнята. Бетани се изкиска. Той заспива като бебе. Да, усмихна се Хедър, но вече не изглеждаше като бебе. Иан беше остарял с 12 години за последните дни. Ако легна да спя, аз ли ще остарея? Попита Бетани. Миличка, ти остаряваш всеки ден, но много по-бавно от Иан. Но аз искам да порасна по-бързо, протестира Бетани. Знам, но не искам да те загубя толкова бързо. Хедър се изправи. Хайде да видим какво ще направим за вечеря. Точно след вечеря звънецът иззвъня, последван от почукване на вратата. Хедър и Фил отидоха да проверят кой е. Коди беше отвън, обикаляйки на верандата. Тя въздъхна. Жалко, че Жан-Люк не беше буден. Трябваше да махне командата за хлебарката. Може би щеше да накара Коуди да се върне след залез слънце, но за сега би трябвало да е безопасно да говори с него. Беше под контрола на Жан-Люк, а и Бетани беше в кухнята с Фиделия. Така че, ако Коуди започнеше да се държи странно, дъщеря му нямаше да го види. Хедър отвори вратата.
Коди се обърна с лице към нея. Не можах да видя Бетани този уикенд. Ти каза, че нямаш възможност да я видиш. Знам това, почеса се той по главата. Но не знам защо го казах. Нещо не е наред с мен. Хедър пристъпи на верандата. Всичко ще е наред, Коди. Можеш да видиш Бетани следващия уикенд. Тя добре ли е? Чух, че е имало някакви неприятности тук с нощи. Добре е. Не позволихме да види нищо лошо. Добре. Коди заслиза надолу по стълбите към колата си и се обърна. Набас, че тази вещица ми прави това. Коя вещица? Онази циганка, на която позволяваш да се грижи за дъщеря ни. Тя има лошо влияние. Хедър въздъхна. Точно когато си мислеше, че Коди ще се държи нормално, той съсипа впечатлението из глупаво изказване. Фиделия е чудесен, любящ човек и би направила всичко, за да защити Бетани. Ясно. Като например, да ми направи магия, каза Коди, разхождайки се пред колата си. Ще я съдя, това ще направя. Ще накарам да я арестувам. Възоснове на какво? Тя не е направила нищо. Хедър забеляза колата на Били да приближава. Фил излезе на верандата. Точно на време. Ще кажа на Били да откара тази вещица в затвора, засмя се Коди. Фиделия не ти е направила нищо, спусна се Хедър надолу по стълбите. Били спря колата и излезе от нея. Точно на време, шерифе, приближи се към него Коди. Искам да арестувате онази циганка. Тя ми направи магия. Това е смешно, отговори Хедър, Фиделия не е циганка и не прави магии. Тогава защо ме накара да не виждам Бетани този уикенд? Коди, върни се следващия уикенд и тогава може да вземеш Бетани. Не можеш да ми казваш какво да правя, изкрещя Коди. Били искам да арестуваш Хедър. Тя нарушава споразумението от развода ни. Били, моля те, накарай го да си тръгне, изстена Хедър. Шерифът наблюдаваше кротко спора. Той тръгна към задната част на колата си и махна на Коди да го последва. Бащата също има права, нали знаеш? Коди спря до Били и се обърна да погледне Хедър злобно. С едно бързо движение Били извади пистолета си и удари Коди с дръжката му по главата. Мъжът се свлече на земята. Хедър ахна и се затича надолу по стълбите. Какво правиш? Исках само да поговориш с него. Шерифът върна обратно пистолета си в кобура, след това отвори задната врата на колата си и бутна Коди вътре. Били, Хедър пристъпи по-близо. Фил изтича до нея и я хвана за ръката. Ела вътре, нещо не е наред. Били извади пистолета си и простреля Фил в кръка. Хедър изкрещя. Охранителят падна на алеята. Кръв потече от раната на прасеца му. Какво става, подяволите? Фиделия погледна през входната врата и изкара пистолета от чантичката си. Мамо, извика Бетани. Фиделия я бутна навътре, остави чантичката си и панически се опитваше да отключи предпазителя на пистолета си. Влизай вътре. Изсъска Фил, докато лежеше на алеята. Хедър тръгна, но се спря. Как можеше да го остави тук? Влизай в колата. Били посочи с пистолета си към отворената врата на патрулката. Тя забеляза стъкления поглед в очи му. Били насочи пистолета към главата на Фил. Влизай в колата. Фил стисна зъби. Не го прави. Били заради пистолета си. Чакай, ще го направя. Хедър се качи в колата. Хвърли пистолета, глупако, извика Фиделия, насочвайки глака към Били. Той вдигна Фил и го използва като щит. Премести се към задната част на колата, дърпайки охранителя с себе си. Отвори багажника и го натика вътре. В момента, в който затвори багажника, Фиделия стреля. Пропусна и стреля отново. Хедър се наведе. Мерникът на възрастната жена беше лош. Били скочи на предната седалка и натисна гъста. Хедър седна и заудря си умруци върху решетката, която я разделяше от шерифа. Били, събуди се. Ти си под контрола на Луи. Той продължи да кара. Младата жена погледна през задния прозорец. Фиделия стоеше в средата на алеята. Бетани изтича след колата, плачейки и възрастната жена я дръпна назад. Студ премина през Хедър. Това ли беше последният път, в който щеше да види дъщеря си? Не, не можеше да понесе това. Жан-Люк щеше да дойде да я спаси. Слънцето беше на хоризонта. Той щеше да се събуди скоро. За съжаление, Луи също. Глава 27.
Хедър изчисли, че Били караше от около 10 минути преди да свие и да продължи по един стар, черен път. Колата заподскача по сухите бръзди по пътя и тя се опитваше да опази Коуди да не падне от седалката. Трепна при мисълта за горки и ранен Фил, подхвърлен отзад в багажника. Опита се няколко пъти да говори с Били, дори го попита за Саша, но той я игнорираше напълно. Коуди изстена. Какво става? Потърка главата си отзад и погледна Хедър. Ти ли ме удари? Не, Били го направи. Коуди огледа колата с объркано изражение. В затвора ли отиваме? Иска ми се. Затворът се намираше в града, където имаше и хора. Колата спря на сред място, което изглеждаше като стар двор с избояли бурени, обграден от каменна стена. Част от нея бе изронена и разрушена. Това ми изглежда познато. Хедър засенчи очи срещу светлината на залязващото слънце. В далечината се виждаше стара каменна църква. Тя притаи дъх. Това трябваше да бъде мястото, което Фиделия беше сънувала. Били слезе от колата, след това отвори вратата и насочи пистолета си към нея. Излизай. Тя слезе много бавно. Шансовете и за оцеляване се увеличаваха значително, ако успееше да оцелее до залез. Веднага щом слънцето се скриеше, Жан-Люк и приятелите му вампири щяха да й се притекат на помощ. Коуди слезе от колата. Какво правиш, подяволите, Били? Шерифът посочи към църквата. Вървете. Адвокатът ми ще ти се обади, да знаеш, изръмжа Коуди. Били вдигна пистолета и го насочи към лицето му. Добре де, вървя. Коуди тръгна през плевелите. По-бавно, прошепна Хедър. Погледна назад към Били, лицето му бе все още безизразно. Беше си спомнила мястото. Като малка бе идвала тук на пикник с семейството си. Бяха си тръгнали по-рано, защото майка й се страхуваше, че старата страда ще се срути върху тях. Ти си във война с страха, напомни си тя. Трябваше да остане спокойна и да държи очите си отворени за възможности. Много добри спомени имаме тук, нали, Били? Коуди погледна назад към шерифа. Помниш ли когато докарахме двете мажоретки тук? Шерифът не отговори. Това беше любимото ми място, където идвахме да паркираме по време на гимназията, обясни Коуди на Хедър. Били не те ли е водил тук? Не. Били явно и беше изневерявал по време на гимназията. Не беше изненадващо, след като тогава излизаше с нея само, за да бъде близо до Саша. Били, къде е Саша? Какво си направил с нея? Саша. Изсумтя Коуди. Идваше тук и се натискаше всяка събота вечер, но пък нашият ред с нея никога не дойде, нали, Били? Какво правиш? Прошепна Хедър. Опитвам се да му припомня, че сме стари приятели, изсъска Коуди. Той спря да ти бъде приятел, когато се ожени за мен, подсети Хедър бившия си съпруг. Да, озъби се Коуди. Вината е изцяло твоя. Стигнаха до двойните дървени врати на църквата. Хедър погледна към слънцето. Едва се подаваше над хоризонта, спускайки последните си златни лъчи между клоните на дърветата. Небето беше розово на запад, но вече тъмно на изток, където се издигаше пълната луна. Влизайте! Нареди Били. Коуди натисна дясната част на дървената врата, която се отвори с силно скърцане. Двамата с Хедър влязоха вътре. Тя се отдръпна от пътя на Били, когато той влезе и затръшна вратата. Въздухът вътре беше хладен и застоял. Таванът се издигаше високо над главите им. Част от него, точно зад ултара, се беше срутила, оставяйки дупка след себе си. Горната половина на изгряващата луна се подаваше пред дупката, обливайки ултара със светлина. А ултарът не беше нищо повече от дълга дървена маса, белязана от години ползване. Различни посетители бяха издълбали имената си върху нея. Влюбените им двойки бяха изрисували сърца с инициалите си. Три свещника бяха събрани в един ъгъл. По продължение на стените стъклата на прозорците бяха изпочупени. Дългите прозорци, тип арка, сега служеха за входове на птиците, които влизаха и свиваха гнезда високо в градите. Близко до входа, в центъра на църквата, старо стълбище водеше до изкривен дървен балкон. Под това място параклисът беше тъмен. Хедър забеляза движение в сенките под стълбите. Саша пристъпи в слабата светлина. Добре дошли. Очите й бяха нефокусирани и празни, кожата й смъртно бледа и тя изглеждаше по-слаба от всякога. Вълна от гняв заля Хедър. Луи се хранеше от Саша. Той не само я контролираше, убиваше я.
Саша. Хедър тръгна към нея. Трябва да се бориш с това. Той ще те убие. Той ме обича, премигна тя. Не, събуди се. Хедър протегна ръка към нея, с намерението да я разтърси. Отдръпни се назад. Били насочи пистолета си към нея. Той контролира и двама ви. Хедър отстъпи назад. Какво, по дяволите? Коуди се обърна към Хедър, кой ги контролира? Луи, отговори тя. Анари. Въздъхна Саша с удоволствие. Анари. Попита Хедър. Анари. Повтори Били като робот. Кой е Анари? Попита Коуди. Той е Луи, обясни Хедър. Мамка му, тръсна глава Коуди. Всички сте луди. Анари дойде да ме освободи с нощи от затвора, прошепна Саша. Той спаси и Били. Кой, по дяволите, е Анари? Попита Коуди ядосано. Той е убиец, прошепна Хедър. Отидете до стената. Нареди Били. Хедър се премести само с сантиметър и то много бавно. Защо този Анари иска да ни убие? Изкрещя Коуди. Не му дължа никакви пари. Били му хвърли едно въже. Завържи я. Защо, за да ни убиеш ли? Извика Коуди. Защо трябва да правя каквото казваш? Били стреля с пистолета. Куршумът оцели камък точно до крака на Коуди и го разби на парчета. Добре де. Съгласи се той и тръгна към Хедър. Сядай. Били насочи пистолета си към нея. Тя седна и облегна гърба си на твърдата каменна стена. Сърцето й биеше, отеквайки в ушите й. Коуди клекна пред нея и завърза глезените. Какво, по дяволите, има този Енари против нас? Той иска да ме убие. По дяволите, трябваше да се досетя, че всичко това е по твоя вина. Коуди завърза другото въже около китките и се изправи. Глупава кучка, ще ме убият заради теб, проклета да си. Той внезапно се скова и падна на пода. Тялото му започна да се гърчи, след което се повдигна на четири крака. Аз съм хлебарка. Изпълзя в сенките близо до стълбите. Спри го. Извика Саша. Били стреля с пистолета. Не. Изкрещя Хедър, дърпайки въжетата. Аз съм хлебарка, изписка Коуди от сянката. Били стреля отново. Чу се шумолящ звук от към стълбището. Той се катереше нагоре към старият балкон. Хедър трепна. Надали беше безопасно там горе. Разбира се, не беше и по-безопасно тук долу. Едва успя да различи тъмната фигура на Коуди, когато той се стрелна пред балкона. Били се прицели и стреля. Коуди подскочи и избяга в противоположната посока. Шерифът стреля отново. Хедър гледаше ужасено. Цялата случка наподобяваше стреляне по патица в павилионите в увеселителния парк. Точно тогава ужасно вие не изпълни въздуха. Били спря да стреля и се заслуша. Хедър притаи дъх. Никога не бе чувала куче или койот да вият толкова силно. Звукът беше оглушаващ и сигурно идваше от огромно същество. Какво беше това? Прошепна Саша. Не знам, отговори Били, но звучеше много близо. Хедър подскочи, когато чу силния шум от към двора. Звучеше сякаш нещо метално беше разкъсано на две. Църквата стана още по-тъмна. Слънцето явно беше залязло. Единствената светлина беше от звездите и пълната луна, които светеха през дупката в покрива. Били и Саша се сковаха и се обърнаха с лице към алтара. Господарят се събужда, прошепна Саша. Тя забърза към алтара, взе кибрита от масата и запали трите свещи. Били остави пистолета на масата. На няколко стъпки зад нея се наведе и прокара пръстите си през голяма метална халка на пода. Дръпна я и дървена врата се отвори с скърцане. Фигура в черно излезе, носейки се във въздуха през отвора на пода. Той продължи да се рее нагоре към дупката в тавана. Лунната светлина го обгърна като сребърен орел. Хедър не можеше да види лицето му, но усещаше, че той я гледа. Подскочи, когато Били блъсна вратата на мазето. Вампирът Луи се спусна към пода. Косата му вече не беше бяла, а черна, като пълтото му. Изглеждаше като 35 годишен, прецени Хедър, но знаеше, че вероятно е на поне 500 години. Били и Саша се поклониха. Господарю, виждам, че сте ми довели последната курва на Жан-Люк, каза Луи тихо. Добре сте се справили. Той погледна към балкона. Довели сте и още един смъртен. Коуди побърза да се скрие в сенките. Ще ме позабавлява, преди да умре. Луи се обърна, за да погледне Хедър. Тя преглътна трудно. Никога не бе виждала толкова студени, черни очи.
В този ужасен момент осъзна, че в него не бе останало нищо човешко. Той се беше превърнал в едно същество, хранещо се с хора. Луи пристъпи към нея. Позволи ми да ти се представя. Аз съм Анри Ленуар. Устните му се извиха в усмивка. Но ти няма да живееш достатъчно дълго, за да кажеш на Жан-Люк. Това ще бъде нашата малка тайна. Тя сви колене, за да прикрие ръцете в скута си. Коуди не ги беше стегнал достатъчно добре и може би имаше шанс да се освободи, но за сега бе най-добре да накара Луи да говори. Това щеше да даде на Жан-Люк и приятелите му повече време да я намерят. Щеше да даде и на нея възможност да освободи ръцете си. Защо мразиш толкова силно Жан-Люк? Луи свали черните си кожени ръкавици и ги пъхна в джоба на сакото си. Ръцете му бяха бледи, ногтите дълги и боядисани в черно. Касимир ми предложи малко богатство, за да убия Жан-Люк, а и ще получа мястото му като господар на сборището в Западна Европа, след като Касимир поеме властта. Наградата е страхотна за толкова дребна задача, но първо искам да накарам Жан-Люк да страда. Тук идва и твоята роля. Теб ще убия безплатно. А ако ти платя, за да не ме убиваш? Ъгълчето на устните му се изви нагоре. Забавляваш ме, но силно се съмнявам, че можеш да си ме позволиш. Черните му очи я огледаха. Освен това изпитвам наслада да убивам жени. Стомахът ти се сви. Планирам да те убия бавно. Той пристъпи към нея. Не ми изглеждаш много уплашена. Това ли искаше той? Да я види как плаче и се моли. Естествено, че бе ужасена, но нямаше да му достави удоволствието да я види такава. Тя повдигна брадичка и го погледна. Естествено, преди това ще те изнасиля докато се храня от теб. По този начин е по-обидно за Жан-Люк. Стомахът ти се преобърна и тя преглътна с усилие горчилката, надигаща се в гърлото й. Изнасилването беше много по-обидно за нея, но явно на Луи не му пукаше. Тя беше просто начин да нарани Жан-Люк. Нямаше никаква стойност. Нищо, с което да се пазари. Сега съм много гладен. Луи се върна към алтара. Първо трябва да отоля малко апетита си. Ще ми е неприятно да те убия твърде бързо, по погрешка. Обзея тежко чувство на безизходица. Нямаше да успее да се измъкне от тук с приказки. Продължи да дърпа въжетата. Ела, скъпа моя. Луи вдигна ръка и подкани Саша. Да, господарю, тя изтича към него. Той я заведе до алтара и вдигна ръкава на блузата й. Хедър трепна при вида на раните от зъбите му. Саша легна на масата с глава близо до свещите. Луи се наведе, за да оближе вътрешната част на китката й. Хедър извърна глава, защото не искаше да гледа. Ала когато чу съскащ звук, хвърли бърз поглед и ахна. Зъбите му се бяха показали, дълги и остри, и той ги заби в китката на Саша. Хедър се разтрепери. Не можеше да го допусне до себе си. Задърпа въжетата, трепвайки всеки път, когато протриваха кожата й. Беше сега или никога. Луи бе заед да се храни, а Били стоеше там неподвижно, като зомби. Пронизително виене изпълни стаята. Луи вдигна глава, за да чуе. Кръв капеше от зъбите му върху бледата кожа на Саша. Чу се ново виене, продължително и жалостиво, което отекна в каменните стени. Птиците се изплашиха в гнездата си сред градите и се стрелнаха към прозорците. Имаме си компания. Луи взе пистолета от масата и го даде на Били. Приготви се. Да, господарю. Луи се върна при Саша, вдигна ръката и я захапа. Хедър освободи едната си ръка. О, да. Махна въжетата и от другата. Може би щеше успее да избяга. Точно тогава едно огромно, черно петно се изстреля през един от счупените прозорци и се приземи се на каменния пот само на няколко крачки от Хедър. Тя замръзна. Не можеше да диша. Беше огромен, тъмен вълк с дълга и рошава козина. Ръмжене завибрира в гърлото му. Били отстъпи назад. Лицето му беше пребледняло. Луи се изправи. Зъбите му се прибраха и той освободи ръката на Саша, която падна безжизнена на масата. Изглеждаше сякаш в безсъзнание. Вълкът обърна огромната си глава и погледна Хедър. Показа зъбите си и изръмжа. Тя ахна. Червени, светещи очи. Остри бели зъби. О, Боже, това беше опасността в съня на Фиделия. Щеше да бъде бавно убита от вампир или бързо премазана до смърт от огромен вълк. И в двата случая изглежда времето и бе свършило. Глава 28. Жан-Люк се събуди рязко, кашляйки докато някаква странна течност се плъзгаше надолу по гърлото му. Някой стискаше брадичката му и насила държеше устата му отворена.
Той избута ръката настрани. Стана. Извика женски глас. Жан-Люк се опита да седне, но вълна от замайване го повали обратно. Силни ръце го хванаха. Зрението му беше замъглено и в зеленикав оттенък. Имаше отвратителен вкус в устата си. Мондиел, отрова. Бореше се да стане от леглото, но тялото му не откликваше. Всичко е наред, Жан-Люк. Здравата ръка се премести върху рамото му. Ще ти трябват няколко секунди, за да се приспособиш. Той разпозна гласа на Ян, въпреки че лицето на шотландеца оставаше все още размазано в зеленикав цвят. Какво си направил? Дадох ти малко от лекарството, което те държи буден през деня. Ян му показа шишенцето с течността. Слънцето не е залязло още. Все още беден ли? Зрението му се избистри и той забеляза Фиделия да стои до вратата на спалнята му. Държеше Бетани, чието лице бе обляно в сълзи. Сърцето му падна в петите. Най-големият му страх се беше сбъднал, нещо се беше случило, докато той лежеше безпомощен в мъртвешкия си сън. Какво е станало? Този път тялото му се подчини и той се изправи. Придвижи се към края на леглото и осъзна, че все още е гол. Обърни малката настрани. Фиделия прегърна Бетани, заравяйки лицето и в блузата си и Жан-Люк се спусна с вампирска скорост към гардероба си. Кажете ми какво се е случило, попита, докато махаше превръзката от ръката си. Огнестрелната рана беше изчезнала напълно. С вампирска скорост той нахлузи един панталон и риза. Аз събудих Ян, призна Фиделия. Знаех, че той държи лекарството в чантичката си. Вспорана, изръмжа Ян. И налях малко от течността в гърлото му, продължи Фиделия. Реших, че не може да го нарани, след като вече е мъртъв. Когато се събуди, дойдохме тук, за да събудим и теб. Къде е Хедър? Жан-Люк обу чорапи и нахлузи черните си ботуши. Гърдите му се стегнаха, когато осъзна, че те не му отговарят. Излезе бързо от гардероба. Къде е Хедър? Бетани започна да плаче. Лицето на Фиделия се сбръчка. Били я отведе. Мисля, че той е под контрола на Луи. Сърцето на Жан-Люк се сви. Боже мили, не. Най-големият му страх се беше сбъднал, но поне нощта не бе настъпила. Луи все още се намираше в мъртвешкия си сън, което означаваше, че за момента Хедър беше в безопасност. Той грабна колана с кожената ножница и го закопча около хълбуците си. Преди колко време? Около 10 минути, Фиделия поклати глава. Не знаех какво да правя. Исках да ги проследя с твоята кола, но нямах ключове. А и не можех да оставя Бетани самичка тук. Ян беше мъртъв на пода. Постъпила си правилно, Жан-Люк избра най-добрата си сабя и я вкара в ножницата си. Къде е Фил? Били го простреля и го затвори в багажника на колата си. Добре. Жан-Люк се присъедини към Фиделия в коридора. Ян, ако имаш още от лекарството, събуди Роби и Финиас. Добре. Ян изхвърча по край тях към стаята на охраната. Трябва да я спасиш, прошепна Фиделия. Ще го направя. Той постави ръка върху рамото й. Ти постъпи правилно. Фиделия наведе глава. Оплесках всичко. Стрелях по Били, но пропуснах. Искам мама, изплака Бетани. Ще я доведа обратно вкъщи, Шери. Тя ще е добре. Искаше му се да повярва в това. Бетани постави ръчичките си около врата му. Когато осъзна, че тя няма да го пусне, той я намести на десния си хълбук, от другата страна на ножницата. Ела. Той тръгна надолу по коридора към кухнята в мазето. Казваш, че Били я е отвел преди 10 минути? Да, намръщи се Фиделия. Колко още остава до залеза на слънцето? Той влезе в кухнята. Беше малка и се състоеше от хладилник, микровълнова, малка миялна машина и шкаф с чаши. Не знам, Фиделия се спря на вратата. Вероятно около 15 минути. Значи Били си е дал 15 минути, за да я заведе до Луи. Жан-Люк изкара 4 бутилки с синтетична кръв от хладилника. Луи се крие някъде много близо. Той остави Бетани на плота, за да може да отвори бутилките. Предполагам. Фиделия грабна една от бутилката, за да му помогне. Жан-Люк постави и 4-те в микровълновата и я включи. Видя ли на къде тръгна Били? Аз видях, Бетани вдигна ръка. Надолу по алеята. Това е добре. Жан-Люк погали русите и кадрици. Завиха надясно към магистралата, тръгнаха на юг, каза Фиделия. Снощи сънувах една стара каменна църква. Мисля,
че той я заведе там. Къде е това място? Жан-Люк изкара една от бутилките от микровълновата и изпи топлата кръв. В околността. Тя се облегна на рамката на вратата и се намръщи. На юг от тук. Изправи се изведнъж. Има една стара испанска църква надолу от магистралата. Само на 10 минути от тук. Роби и Анифиниас се събраха на вратата. Бяха облечени и напълно въоръжени. Имаме мястото, Жан-Люк им подаде бутилките. Испанска църква на 10 минути от тук в южна посока. Добре, Роби се обърна към Финиас. Ти ще останеш тук с дамите. О, хайде де, намръщи се той. И аз искам малко истинско действие. И ще я получиш, ако Луи се появи тук за още жертви, измърмори Роби. Може да се стигне до действие, с което не би могъл да се справиш. Мога да се справя, кимна Финиас. Просто ми го дайте този негодник. Ще съжалява, че някога се е забъркал с мен. Финиас. Роби го погледна строго. Ако Луи дойде тук, първото нещо, което трябва да направиш, е да ни изпратиш телепатично съобщение. Можем да се телепортираме тук за секунди. Разбрахте. Финиас отвори бутилката си и изпи синтетичната кръв. Избърса устата си с опакото на ръката си. Ще пазя дамите с цената живота си. А аз имам пистолетите си, добави Фиделия. Ще сме добре. Хайде да вървим. Жан-Люк остави празната си бутилка на мивката и взе Бетани в ръцете си. Тръгнаха по коридора след това нагоре по стълбите към първия етаж. Нека да вземем колата, Жан-Люк се спря до офиса на охраната. Може и да изтичаме до там, протестира Иан. Жан-Люк е прав. Роби отвори вратата и взе ключовете за колата. Трябва да пестим енергията си. Може ли да провериш слънцето вместо нас? Попита Жан-Люк Фиделия. Разбира се. Възрастната жена изтича към прозореца до входната врата. Все още не е залязло, измърмори Иан. Усещам го. Фиделия погледна през шторите. Останала е само малка ивица на хоризонта. Добре. Жан-Люк подаде Бетани на Финиас. Той ще се погрижи за теб докато доведа мама. Бетани кимна. Жан-Люк отстъпи назад и изкара сабята си. Той загря с няколко атакуващи удара. Сърцето му биеше силно, но не от упражненията. Не можеше да си позволи да мисли колко ли е изплашена Хедър сега. Само мисълта за това го задушаваше. Поне Луи беше достатъчно болно копеле и щеше да забави смъртта й. Лекарството, което ги държеше будни през деня, им даде няколко ценни допълнителни минути, за да се подготвят. И тези минути можеха да променят всичко. Роби излезе от офиса на охраната с още един меч в дясната си ръка. Трябва да проверим колата за експлозиви. Аз ще погледна под купето. Иан, ти виж под капака. Добре. Иан затегна връзките, които придържаха ножницата и меча на гърба му. Вярно ли е, попита Роби, че шерифът е хвърлил Фил в багажника на колата си? Да. Фиделия продължи да наднича през прозореца. Съмнявам се, че ще може да ви помогне. Беше прострелен в кръка. Роби размени поглед с Иан. Тази вечер има пълнолуние. Добре. Това ще ни даде още едно предимство, кимна Иан. Какво предимство? Жан-Люк прибра сабята си. Слънцето залезе, каза Фиделия и отвори вратата. Вървете. Ключовете. Жан-Люк ги хвана и тримата с Роби и Иан излязоха с вампирска скорост през вратата. Качи се зад вулана и в секундата, в която му казаха, че е безопасно, той запали двигателя. Останалите скочиха вътре и той потегли с пълна газ. Зави на юг по магистралата и набра скорост. След няколко минути Роби вдигна ръка. Отби. Защо? Жан-Люк отби и натисна спирачките. Слушайте, прошепна Роби. Той дочу странно виене в южна посока. Какво е това? Концентрирайте се върху звука и се телепортирайте веднага, нареди Роби. Двамата си Ян затрептяха, след което изчезнаха. Жан-Люк взе ключовете от таблото и се съсредоточи върху звука. Всичко стана черно. Това не беше обикновен вълк. Хедър никога не беше виждала такъв толкова отблизо, но знаеше, че обикновено нямат червени, блестящи очи. А и този изглеждаше по-голям от нормално. Били взе пистолета си и се прицели. Чакай. Вдигна ръка Луи. Винаги можем да го убием по-късно. Искам да видя дали ще я сдъвче преди това. Хедър преглътна. Челюстите на животното изглеждаха невероятно силни, а зъбите – много остри. Вълкът тръгна към нея и тя се притисна към стената.
Той куцаше, влачейки задния си крак. Козината му беше покрита с нещо тъмно и бляскаво. Докато се приближаваше към нея с накуцване, лапите му оставяха следи от кръв по каменния пот. Хедър погледна очите му. Блясъкът в тях беше почти изчезнала, а червеното се превръщаше в светло-синьо. Той спря пред нея и наведе глава сякаш я изучаваше и може би правеше точно това. Очите изглеждаха интелигентни и някак си познати. Той приближи с още няколко сантиметра и положи муцуната си над свитите и колена. Не, извика тя, вдигайки ръка, за да го отблъсне. Вълкът се наведе напред и близна длантай. Хедър възкликна и сви ръка. Умът ти препусна. Раненият крак. Странният шум, сякаш бе разкъсан метал. Подушването на бомби. Познатите очи. Фил. Прошепна тя. Вълкът изскимтя. Боже мой! Тя затвори очи за момент, за да прогони сълзите, които напираха. Не беше сама. Фил беше тук, за да я пази. Какъв разочароващ звяр. Били, убий го. Въздъхна Луи. Шерифът вдигна пистолета си. Фил се обърна с ръмжене и го нападна. Били дръпна спусъка, но нищо не се случи. Той отстъпи назад, продължавайки да натиска спусъка отново и отново. Фил го бутна на земята и го захапа за ръката. Хедър се намръщи. Не искаше Били да умира. Силно вие не изпълни стаята. Фил беше притиснал Били към пода и изглежда се наслаждаваше на победата си. Той изви масивната си глава назад и зави отново. Дяволско изчадие. Луиза обиколи ултара, разкопчавайки дългото си, черно пълто. Ще се погрижа сам за теб. Смъкна пълтото си и го хвърли на масата. То падна върху Саша. Точно тогава две фигури се появиха пред очите на Хедър и се материализираха. Тя извика с облегчение. Роби вече държеше меч в ръката си, а Ян извади клеймора си. Появи се трета форма. Жан-Люк, извика Хедър. Той погледна към нея. Слава богу, възкликна и извади сабята си. Видя Луи до ултара и тръгна към него. Хайде да приключим с всичко това веднага. Съгласен съм, изсумтя Луи и изчезна. Не, изкрещя Жан-Люк. Внезапно Луи се озова до Хедър и сграбчи лявата и ръка с своята. Боже мой, смяташе да се телепортира с нея. Нож профуча през въздуха и поряза ръката на Луи, преди да падне на земята. Той извика и я пусна. Тя грабна ножа и изпълзя надалеч. Явно бе дошъл от Роби или Ян. Започна да реже въжетата около глезените си. Топъл нос погали рамото и Хедър подскочи. О, това си ти. Фил седна до нея. Личният ти охранител се бе върнал. Добро момче. Роби, мечът? Извика Жан-Люк. Той ритна сабята си към Хедър и хвана меча, който му хвърли шотландецът. Хедър пропълзя, за да вземе сабята, но замръзна, когато видя, че Жан-Люк напада Луи. О, боже, това беше финалната битка. Луи имаше огромен меч. Нищо чудно, че Жан-Люк беше захвърлил сабята си. Луи атакува, замахвайки към стомаха на Жан-Люк, но пропусна. Ха, не оцели. Ешарп подскочи и се понесе към тавана. Луи също се извиси, за да го достигне. Жан-Люк удари с меча си този на французина с толкова сила, че противникът му направи голямо задно салто във въздуха. Удари се в една града и падна на пода. Жан-Люк стъпи на крака до повеленото тяло на Луи. Вдигна меча си, за да нанесе последния удар, но изведнъж врагът му се претърколи и го нападна. Жан-Люк отскочи назад. Ризата му беше разрязана и тънка червена линия се появи върху бледата му кожа. Върхът на меча на Луи беше оставил следа. Противникът му скочи на крака и се усмихна. Толкова си жалък. Уморих се да си играя с теб. Жан-Люк атакува. Мечовете се срещаха отново и отново. Хедър погледна към Роби и Ян. Със сигурност нямаше да оставят Луи да победи. Ян стоеше наблизо с меча си в готовност. Роби също бе приготвил своя и тръгна към Били. Постави ръка на челото му. Хедър местеше поглед напред-назад. Ушите й пищяха от постоянния звън на удрящи се мечове. И двамата вече дишаха тежко. Били се скова и се отдръпна от Роби. Огледа се наоколо и притисна ранената си ръка към гърдите. Очите му срещнаха погледа на Хедър. Какво съм направил? Толкова много съжалявам. Хедър, дръпни се. Извика Жан-Люк. Къде? Тогава тя осъзна какво правеше любимия ти. Жан-Люк притискаше Луи към нея и Фил. Тя се препъна и Роби я сграбчи. Жан-Люк продължи да изблъсква Луи назад. Фил седеше кротко и тихо. Когато Луи беше само на няколко метра пред Фил, вълкът нададе силен вой.
Луи подскочи и погледна зад себе си. В тази секунда Жан-Люк го прободе в сърцето. Тялото на бунтовника посивя и той се превърна в прах на пода. Жан-Люк отстъпи назад, сваляйки меча си. Затвори очи и остави меча да падне на пода. Свърши се, прошепна той и се обърна към Хедър. Свободни сме. Звик тя изтича до него и се хвърли в ръцете му. Прегърна го през врата, а той я стисна силно. Свърши се, прошепна Хедър. Това е краят. Той целуна челото й. Сега си свободна и вече можеш да си върнеш стария живот обратно, ако желаеш. Тя обхвана с ръце лицето му. Искам новия си живот с теб. И това е вариант. Той я стисна здраво. Това беше най-големият ми страх, че ще се събудя и че ти ще си в опасност. Всичко е наред, прошепна тя. Ти го уби. Луи никога повече няма да те тормози. Роби пристъпи към тях, за да си вземе меча. Добре свършена работа, Жан-Люк. Той огледа параклиса. Всички добре ли са? Саша изстена и се опита да седне, но падна обратно на масата. Саша, Били изтича към нея. Слава Богу, че си добре. Били. Тя протегна ръка към него. Никога не съм искала да нараня някого. Моля те, повярвай ми. Вярвам ти. Били взе ръката й. Той контролираше и мен. Беше ужасно. Борих се, но нищо не можех да направя. Шерифът целуна дланта й. Той помни всичко, прошепна Роби. Разбих контрола, който имаше Луи над него, но не съм изтрил паметта му. Така може би е по-добре. Иначе би било трудно да обясним всичко това, каза Жан-Люк. Саша е загубила прекалено много кръв, прошепна Хедър. Ще извикаме доктор Ли отново, успокои я Жан-Люк. Той може да й направи кръвопреливане. Тя няма да стане вампир, нали? Попита Хедър. Не, отговори Роби. Ще се оправи. Кръвта й не е пресушена. Само се надявам доктор Ли да може да извади куршума от Фил. Жан-Люк погледна към върколака. Защо не ми казахте за него? Роби свира мене. Това е фирмена тайна. Колко такива като него има? Попита Хедър. Ако ти кажа, няма да е тайна, усмихна се Роби. Той ухапа Били, каза му тя. Усмивката на шотландеца помръкна. Мамка му, прошепна Ян и погледна шерифа притеснено. О, не, каза Хедър. Заразно е, нали? Да, кимна Роби. Хедър потрепна. Горкият Били. Погледна към алтара. Той седеше върху масата и държеше Саша в прегръдките си. Е, най-накрая бе спечелил момичето, което искаше. Надяваше се, че тя няма да има против приятел, който от време на време ставаше доста космат. Ще му обясня по-късно, каза Роби. Ян, телепортирай ги в къщата и се обади на доктор Ли. Добре. Ян тръгна към ранената двойка и скоро тримата изчезнаха. Хедър отстъпи назад, за да види раната на Жан-Люк. Теб също трябва да те прегледа доктор Ли. Това е просто дръскотина, свира мене той. Тази дръскотина почти ми докара сърдечен удар. Трябва да спреш да се нараняваш всяка вечер. Жан-Люк се усмихна. Сладка си, когато се правиш на властна. Той я придърпа по-близо и прошепна в ухото й. Просто ще трябва да изпробваме нови пози, които няма да натоварят раната ми. Тя се засмя. Роби тръгна към масата и духна свещите. Аз ще се телепортирам с Фил и сме готови. Той погледна нагоре към балкона. Има ли нещо там горе? Мисля, че чух някакъв шум. Сигурно някоя малка тексаска мишка, каза Жан-Люк докато целуваше врата на Хедър. Аз съм хлебарка. Хедър ахна. Коди, забравих, че той е там. Изкушен съм да го оставим тук, намръщи се Жан-Люк. Не, протестира Хедър. Той всъщност беше полезен. Били изхъби патроните си, за да стреля по него. По някакъв странен начин той спаси Фил. Добре, ще махна командата. Жан-Люк пристъпи към балкона и се понесе нагоре. Хлебарке. Да, господарю. Жан-Люк се рееше известно време над пода, след което отново стъпи на него. Готово. Какво става, подяволите, изкрещя Колоди. Как се озовах тук горе? Жан-Люк взе Хедър в прегръдките си. Има едно малко момиченце, което ще е много щастливо да те види. Благодаря ти. Очите й се напълниха с сълзи. Какво, подяволите, става тук? Колоди слизаше надолу по стълбите. Колата на шерифа е отвън, каза Роби. Предлагам ти да я закараш отново в града.
Коуди забеляза огромния вълк и заотстъпва към вратата. Вие сте луди, извика той и избяга от църквата. Роби се засмя. Хайде, Фил, остави ме да те отведа в къщи. Той спря насред крачка. О, звяр такъв. Хедър се намръщи. Фил беше вдигнал единия си крак и опикаваше купчината прах, която беше останала от Луи. О, Ю. Как щеше да го погледне отново в лицето? Фил свърши и седна на лапите си. Усмихна им се по вълчи начин, изплезил дългия си език. С смях Роби прегърна косматия звяр и двамата се изпариха. Нашрете, каза Жан Люк, прокарвайки ръка по гърба на Хедър. Помниш ли как става? Прегръщаш ме силно. Помня. Тя обгърна с ръце врата му. И след това ме целуваш, усмихна се той. Със сигурност. Тя притисна устните си към неговите и остави светът да избелее. Епилог. 3 седмици по-късно. По пътя обратно към вкъщи след сватбата, Хедър осъзна, че сега води двойствен живот. Фактът, че живееха в два свята, означаваше, че се налага да имат две сватбени тържества. И смъртни, и вампири присъстваха на малката церемония в църквата на Хедър. Когато вампирите напуснаха тихо, младоженката събра смъртните си приятели в приемната зала на църквата за почерпка с сватбена торта и пунш. Жан Люк щастливо натъпка парче от сватбената торта в устата на Хедър, а тя нарочно пропусна неговата и размаза сладкиша по бузата му. Всички се засмяха, без да съзнават, че Жан Люк не бе ял изобщо от тортата. След това Хедър хвърли букета назад. И той бележи. Треньор Гюнтер хвана букета и вдигна ръцете си нагоре, сякаш бе отбелязал тъчдаун. Хедър и Жан Люк си тръгнаха рано с лимузината, която ги чакаше отпред. Приятелите й мислеха, че бързат, за да хванат самолет, но следващата им спирка всъщност беше вампирският сватбен прием в студиото. Хедър разбираше защо вампирите искат да празнуват сами. Как иначе биха могли да пият пенлива кръв и да танцуват старомодни танци като менует? Всъщност очакваше танците с нетърпение. Жан Люк беше прекарал последните няколко седмици като я учеше на стъпките, когато не беше зает да я люби или да работи върху сватбената й рокля. Тя приглади куприната с цвят на слонова кост, опитвайки се да не я намачка докато седеше в лимузината. Това е най-красивата сватбена рокля, която съм виждала. За най-красивата булка, която съм виждал. Жан Люк целуна бузата и засмука ухото й. Смятам да те похитя изцяло тази вечер. Ше-ше-ше-те. Хедър не искаше дъщеря и да ги чуе. Бетани беше заета да отваря всички шкафчета в лимузината. Беше очарователно в синята си рокля на цветя, която Хедър беше ушила за нея. Фиделия, изпълняваща почетната роля на майка на булката, седеше до прозореца зад шофьора. Тя почука на стъклото. Хола, Роберто! Лимузината увеличи скоростта. Хедър се засмя. Горкият Роби. Колата спря пред студиото на Жан Люк. Пред дома им, поправи се Хедър. Роби отвори вратата, за да могат да слязат. Фиделия се суетеше зад нея, оправяйки дългия шлейф на роклята й. Готова ли си? Жан Люк взе ръката й. Да. Тя се изкачи по стълбите с съпруга си, докато Роби отваряше вратата. Изложбената зала беше изпълнена с ярка светлина, която се отразяваше в полирания мрамор. Стаята беше разчистена за сватбата. По край стените бяха подредени няколко кръгли маси, покрити с бели покривки и букети с цветя. Имаше малък бюфет с истинска храна, пунш и шампанско за няколкото смъртни, които присъстваха. Освен това имаше още една маса пълна с чаши за шампанско и пенлива кръв, изстудяваща се в кофичките след, центърът на стаята беше оставен празен за танците. Музикален състав, наречен високоволтовите вампири, се бе телепортирал от Нью-Йорк и се беше настанил на модния подиум, който бе украсен с каскади от муселин и цветя, изпълващи въздуха с мирис на рози и гардени. Приемът не бе изненада за Хедър, тъй като бе участвала в планирането и украсата му, но въпреки това усети вълнение, когато съзря обстановката. Всичко беше просто перфектно. Вампирите се подредиха, за да я посрещнат. Притесненията й, че може да не я харесат, се стопиха. Ангъс и Ема Маккей бяха първи и я прегърнаха силно. Поканиха нея и Жан Люк да използват замъка им в Шотландия, когато пожелаят. Следващият, който ги поздрави, беше красив италиански вампир, на име Джакомо. Той целуна двете й бузи и ги покани да му отидат на гости в неговия палас Зова в Венеция.
Присъстваха и още няколко членове от сборището на Жан-Люк в Западна Европа. Виждам, че Симон и Инга не са успели да дойдат, прошепна Хедър на съпруга си. Двете манекенки се бяха телепортирали обратно в Париж след шоуто. Колко жалко, усмихна се той. Разбрали къде се промъкваше Симон всяка вечер. Жан-Люк кимна и продължи да се усмихва. Няма да повярваш, но тя ходеше на риболов. За мъже ли? Той се засмя. За риба. В реката. Явно обича да ходи на риболов, но не е искала да си признае. Странно. Хедър разбра, че Симон обича да забива червейчета на куката. Внезапно някой я грабна в прегръдките си. Толкова се радвам за вас, Шана Драганести я стисна и след това отстъпи назад. Никога не съм виждала Жан-Люк толкова щастлив. Ти си идеалната жена за него. Хедър усети как очите й се изпълват със сълзи. Тя също не се бе чувствала толкова щастлива до сега. Къде е твоето малко момченце? Оставих го с дъщеря ти и Фидалия, посочи Шана към тяхната маса. Беше гладен, а Фидалия бе достатъчно мила да му предложи нещо за хапване. Тя е фурия. Да, такава е, усмихна се Хедър. О, боже, Шана поклати глава, пак го прави. Хедър зяпна. Константин се носеше към тавана. Бетани пискаше от удоволствие. Просто обича да се перчи, измърмори Шана. Обича вниманието. Хедър притисна ръка към гърдите си. Но той... Той е смъртен. С баща вампир, усмихна се Шана на съпруга си. Хедър се обърна към Жан-Люк. Знаеше ли за това? Той наблюдаваше Константин с зашеметено изражение. Не, чух, че нашето ДНК е малко по-различно, но не осъзнавах. О, боже! Шана ги погледна притеснено. Надявам се, че това няма да ви спре да имате собствени деца. Константин е много сладко и любящо дете. Сигурна съм, че е така. Хедър го наблюдаваше как се спуска към стола си. Той се смееше заедно с Бетани. Прави ли нещо друго? Основата му дарба е свързана с лекуването, обясни Роман. Всеки, който има контакт с него се чувства по-добре след това. О! Е, това въобще не беше лошо. Хедър гледаше как малкото момче се тъпче с бисквити. Константин е толкова специален, че решихме да имаме още едно дете, усмихна се Шана. И го очакваме. О, боже, Хедър я прегърна. Това е чудесно. Поздравления, приятели мой, Жан-Люк удари Роман по рамото. Драга Нести се усмихна. Изглеждаше много привлекателен в смокинга на ешарп, който приятелят му беше подарил, когато му стана кум. Жан-Люк, много се гордея с теб. Ти измина дълъг път. Роман погледна иронично към Хедър. Той каза ли ти, че аз го научих да чете и пише? Не. Хедър вплети пръсти в ръката на съпруга си и се облегна на рамото му. Аз научих Роман как да се бие, каза Жан-Люк. Беше бавен ученик. Драга Нести изсумтя. Просто не исках да убивам. Моята мисия винаги е била да спасявам животи. Не е ли чудесен? Шана го прегърна. Имам още новини. Реших да се преобразя, евентуално след 10 години. Искам децата да са достатъчно големи, за да го възприемат. Моля. Хедър не беше сигурна какво има предвид тя. Шана се съгласи да стане вампир, каза Роман тихо. Сърцето на Хедър подскочи. Тя пусна ръката на Жан-Люк. О! Пос! Поздравления! Боже мой, жената искаше да стане вампир. Роман и Шана отидоха да проверят какво прави сина им. Следващите гости, които ги поздравиха, минаха просто като в транс. Добре ли си, прошепна Жан-Люк. Имаш ли нужда да седнеш? Изглеждаш бледа. Аз мисля, че трябва да седна. Жан-Люк я заведе до масата им. След това изчезна с вампирска скорост и се върна с чиния, пълна с храна и чаша с пунш. Не бях сигурен какво харесваш. Той постави храната пред нея. Това е чудесно, благодаря ти. Тя взе зрънце грозде и го постави в устата си. Жан-Люк седна до нея. Беше шокирана от новината на Шана. Да, до сега не ми беше хрумнало, че имаме още една възможност. Мога да разбера, че тя иска да е с съпруга си завинаги, но ще трябва да се откаже от времето с децата си. Знам, Жан-Люк взе ръката и в своята. Никога няма да те помоля да направиш това. Но се надяваш, че ще го сторя. Той вдигна ръката и до устните си и целуна кокълчетата й. Нека правим постъпка на ден или по-скоро на нощ. Тя се усмихна.
Искам да имам деца от теб, дори ако те наистина се реят из детската стая. Той стисна ръката й. Добре, защото искам още малки момиченца, които да изглеждат като своята маман. Тя разроши черните му кадрици. Аз искам едно малко момченце, което да прилича на баща си. Той се наведе и я целуна. Светкавица улови вниманието им. Хванах ви. Грегори държеше цифров фотоапарат и се усмихваше. Музикантите засвириха валс. Първият танц. Жан-Люк се изправи и подаде ръка. Бих желал да танцувам с съпругата си. Хедър също се изправи и го остави да я поведе към дансинга. Всички заръкопляскаха. Надяваше се, че няма да се спъне и да падне по лице пред всички. Музиката стана по-бавна. Няма да има валс. Попита Хедър. Може да изтанцуваме един по-късно. Жан-Люк обгърна с ръце талията й. За сега просто искам да те държа в прегръдките си. Звучи ми добре, тя обви с ръце врата му. И се движеха бавно с музиката. Жан-Люк целуна челото й, след това облегна бузата си върху главата й. Обичам те и винаги ще те обичам. С въздишка тя затвори очите си. И аз те обичам. Прегръдката му се затегна. От сега нататък ще воюваме с страховете си заедно. Да. Страх ли те е от височини, Шери? Малко, защо? Отвори очите, прошепна той. Тя го направи. Боже мой! Вижте, мама лети. Бетани се беше изправила, сочейки с пръст във въздуха. Хедър се притисна по-плътно към Жан-Люк. Те се носеха към тавана. Дългият шлейф на роклята й се въртеше във въздуха. Жан-Люк, прошепна тя. Немирник такъв. Той се засмя. Остани с мене, Шери, и ще те заведа на места, които дори не си сънувала.